Добро утро, точно в 6. Аз, Христина Христова, Павлета Терзийска, Илина Бисерова и Ило Бързаков ви посрещаме с усмивка в ефира на БНТ. Денят започва. Благодарим ви, че е в нашата компания. Политика и ограничителни мерки заради коронавируса. Така може да обобщим темите, които сме приготвили в днешното предаване заедно с редактора Габриела Гаврилова. Подробностите за това след малко. Сега към акцентите в новините днес. Илина, здравей. Добро утро, Хриси. Добро утро и на нашите зрители. Акценти, разбира се, първо към данните за разпространението на коронавируса. Отново за последното денонощие имаме сравнително по-висок брой нови случаи, близо 900 са те. Ще обърнем внимание и към Севлиево и Габрово, тъй като прокуратурата в Габрово днес се очаква да даде малко повече подробности около случая с жестокото убийство на 2-годишното дете. Разбира се, няма да липсват и акценти от международната сцена. И като казахме и данните за коронавируса, уважаеми зрители, днес наш гост ще бъде главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Задавайте вашите въпроси към него на нашата фейсбук страница. Там ще може да отговаряте и на нашата анкета, към която ще погледнем малко по-късно в предаването. А какво в спорта, Иво? Ами в спорта ще си говорим също за COVID в немалка степен, защото Ливърпул няма да може да пътува до Германия, защото има така COVID мерки, които няма да позволят двубоя с Red Bull Лайпциг да се проведе в Германия, всъщност Райзенбал Лайпциг, но пък да видим как ще се развие тази тема, защото матчът трябва да се играе на неутрален терен, ако не, домакините ще загубят с 0-3. Добре, малко по-късно ще говорим и за това. Смята ли зимата да се завърне скоро, Павлета, здравей? Добро утро. Поне не и днес няма Слава такова Бог. Намерение, да. Отново приятни, почти пролетни температури след обед в страната, между 11 и 16 градуса. През изминалата нощ духаше умерен западен вятър, който разсейваше мъглите, но тази сутрин ще стихне и отново в часовете до обяд на места в низините видимостта ще е намалена. Така започва денят ни днес. Останете с нас в следващите 3 часа в ефира на БНТ. Ето и първите за деня новини по света и у нас. Енергийни източници и доставки за приоритетите и стратегиите. Министър Теменужка Петкова. Здравната система в очакване на нов пик. Как се подготвят властите и ще има ли връщане на по-строги мерки? Доцент Ангел Кунчев. Предизборни сметки и възможни коалиции. Председателят на партия Атака Волен Сидеров. Как сухопътните войски помагат на пострадалите от наводнението в село Димчево, наживо. Как се справят в болницата в Кюстендил заради ръста на заразените в областта. С нещото, което започна Илина Бисерова, новините по света и у нас, продължаваме да следим тенденциите с разпространението на коронавируса. Казах ви вече малко по-късно в предаването. Ще разговаряме за това и с доцент Ангел Кунчев. Но така или иначе, към данните, които изнесоха вчера на брифинга, до 3 седмици ще усетим сериозен ръст в броя на установените случаи. Това е прогнозата на Националния оперативен щаб. На редовния си брифинг стана ясно, че мерките няма да се разслабят допълнително заради наблюдавания ръст в средната заболеваемост. 10 души вече заразяват 12 вместо 5, както беше допреди малко повече от седмица. Тенденцията се обърна. Вече не наблюдаваме постепенен спад в разпространението на заразата, а отчитаме признаци на засилване на епидемията. От 25 януари броят на нуждаещите се от болнично лечение нараства. Вече не 85, а 113 души от 100 000 установяваме, че са заразени. И това е лоша новина, защото тръгваме към третата вълна с много по-неблагоприятни показатели в сравнение с кризата през есента. Нивата, от които тръгваме, са доста по-високи. Тоест, едва ли имаме 7 седмици? Нямаме 7 седмици. Най-вероятно имаме 3 седмици. Колкото и да ми е неприятно да бъда пак в ролята си на лош вестител, аз не мога да спеста факти. През февруари числата ще се покачват. Най-лошият сценарий. Значително експоненциално нарастване, напълване на болниците и изживяване пак на тая криза, на която бяхме свидетели в края на ноември.
Мерките обаче за момента няма да се променят. Няма да си позволим лакатушени или различни идеи, които да променят основната линия, която преследваме, а тя е разхлабване на мерките на не по-малко от 14-дневен период и анализиране на ситуацията в този период. Анализът за сега показва утежняване на ситуацията в столицата. Новите случаи отново скочиха над 200, стойност, която не сме засичали от 7 януари. Само за ден във Военно-медицинска академия са прети 13 души, колкото за цялата предишна седмица. Именно за това на 12-часова база следим всяко едно число, анализираме всяка една тенденция и във всеки един момент сме готови да предприемем необходимите действия, ако това се наложи. По отношение на вакцинацията водят се преговори за допълнителни доставки от РНК ваксините. Това е технологията, която използват Pfizer и Moderna. Трябва ли да се затегнат мерките допълнително заради ръста на заразените с COVID-19? Това ви питаме днес на нашата Facebook страница. Гласувайте, пишете вашите коментари, задавайте вашите въпроси. Малко по-късно ще направим и обобщение в социалните мрежи, как върви гласуването до момента. А въпросите ви, разбира се, ще зададем на доцент Ангел Кунчев. Вчера 170 000 ученици се върнаха присъствено в 7, 8, 12 клас. Върнаха се и 30 000 учители. Така в момента около 740 000 деца, ученици и учители ходят ежедневно на училище. Има вероятност обаче да настъпи обрат и при повишени показатели на заболеваемост учениците отново да се върнат вкъщи, каза просветния министър Красимир Вълчев. Столичното 23-то средно училище днес се върнаха 270 ученици от 7, 8 и 12 клас. Седмокласниците бяха първа смяна, другите два класа втора. Входовете бяха два, мереше се температурата на учениците, всички бяха с маски. Разказваха как е било 3 месеца вкъщи. Няма го шума от училище и е много по-безразлично. Всички се радвахме, когато се срещнахме. Тук е много по-приятно, защото имаш контакт с учителя, понеже сега не следват матури. И мен е много по-лесно да уча в училище, отколкото тук, отколкото електронно. Много се радваме да се видим, защото не се бяхме виждали от страшно много време и някак си това е голяма емоция за нас. В онлайн обучението имаме комфорта на дома си, но нямаме близостта с преподавателите и не може да бъдем толкова контролирани. Според директора на училището Нина Чанева, имало учители, които се притеснявали от връщането на големите ученици и искали да излязат в отпуск. После размислили и сега всички преподават. Само 4 деца пък са на онлайн обучение от вкъщи. Питаме дали се притеснява, че заради ситуацията учениците отново могат да се върнат вкъщи. Ние сме подготвени и според решението на здравните власти, училището ще бъде в оня режим, който е разрешен. Без децата, казахте, е пусто. Без децата училищата не приличат на себе си. Има такава опасност, тръгвайки сега на училище, скоро учениците отново да минат онлайн, каза просветният министър Красимир Вълчев, защото февруари и март са рискови от епидемична гледна точка, защото все още няма колективен ефект от вакцинацията и защото картата на Европа е тъмночервена. Няма как обаче от друга страна да спрем да живеем, да учим, да се движим. Образованието е това, за което се заслужава да поемем разумен риск. Ако, разбира се, ситуацията се влуши, ще се предприемат мерки за затягане. За сега обаче ситуацията по-скоро е малко влушена, уточни министърът. Ако пък тя се подобри, е възможно в малките училища да се върнат повече прогимназиални класове, както настояват директори. Днес беше оповестена и идеята да се тестват и учениците. Проучваме каква е нагласата на родителите с оглед постигане на съгласие за тестване на учениците в училищата с антигенни тестове. Целта ни е да постигнем по-голяма сигурност в българските училища с оглед продължаване на присъственото обучение на учениците. Министър Вълчев припомни днес, че годината е удължена за децата от 1 до 6 клас. Това удължаване през юни обаче няма да е задължително за учениците, които са учили ефективно онлайн през зимата и те могат да пътуват с родителите си. Коронавирусът ни донесе нови правила за безопасност по курортите, но това не отменя старите. Обръщаме внимание на това, след като в сряда, след каране в Банско с висока скорост, изблъсък между двама скиори. Един от тях загина.
Освен правилата, свързани с COVID-кризата, обаче трябва да се съобразяваме и с другите мерки за безопасност, които също опазват животи. Та именно несъобразената скорост по пистите, отнемането на предимство и карането на ски в нетрезво състояние са най-честите причини за инциденти по пистите в зимните ни курорти. Пътуваме по автомагистрала Струма в отсечка с изключително гъста мъгла. Затова се движим със скорост около 50 км в час. Видимостта напред е около 5-6 метра и автомобилите едва се забелязват. Табелите, които са поставени да сигнализират за мъгла, също се виждат в последния момент. При подобни условия задължително трябва да се намали скоростта и да се спазва безопасна дистанция, съветват експерти. Тези указания намали скоростта по никакъв начин не вменяват на водача с каква скорост той да се движи. Той избира скоростта, която би следвало да е безопасна. Тя може да е за него да е 90, може да е 40, може да е 20, но закона по никакъв начин не го задължава нито с ограничаване на скоростта, нито с дистанцията, която трябва да спазва. От Института по пътна безопасност твърдят, че броят на инцидентите може да се намали значително, ако се направи специална маркировка в участъците от магистралите, които са с потенциална възможност за падане на мъгла. Подобна технология от години се използва в някои европейски държави. Тези точки и тези възможности дават конкретната възможност на водача да прецени съобразно видимостта си каква подходяща скорост да избере, за да може да се движи така, че да не при едно внезапно спиране да може да спре без да удари следващия автомобил. При движение в гъста мъгла, шофьорът трябва да се довери на опита си и на възможностите на автомобила си. Ако не е належащо, съветът е да се избягват пътувания в ранните часове на деня. Видяхте съветите на експертите за това при мъгла и други тежки условия на пътя, как трябва да шофираме. Свързана тема, разбира се, и с последните инциденти, които се случиха на автомагистрала Струма. Призоваваме ви днес, ако ви се налага да пътувате, бъдете внимателни и спазвайте ограниченията. А сега ето и към обещаната тема за това, как да спазваме пък безопасността в планината. 18 ски патрула всеки ден обикалят по пистите над Банско и следят за безопасността на туристите. Те проверяват състоянието на пистите и съоръженията, следят и за спазването на правилата в ски зоната. Проверява дали има неразумни хора по пистата, които се движат с висока скорост и евентуално, ако нали, спират го, казвам, че при втори случай, ако има такова каране, такъв тип каране, ще му спрат картата. Кел Хенсен от Дания ни разказва как преди дни попаднал в опасна ситуация. 4 човека ме пометоха. Всички бяха сноубордисти. Оплаших се, но пострадах леко. Трябва много да се внимава. На пистите някои хора са внимателни, други се държат идиотски. Също е като при трафика. Всичко се случва. Фрактурани на крайниците, съответно на горен-долурен крайник. Това са най-честите фрактури. Същевременно има много сериозни травми, които са свързани с увреда. Фрактура на тазовите кости, на гръдния кош, но те са по-редки. Най-често зависи от опитността на туристите. През тази година инцидентите по пистите над Банско са значително по-малко. През миналите години, когато в Банско имаше и повече туристи, през медицинския център на началната станция на кабинковия лифт са минавали средно по 40 души на ден. Сега броят им е наполовина. За да избегнем травмите на ски пистите, доктор Цуцумански съветва. Оценяват себе си и да знаят докъде могат, какво да правят. Защото планината винаги е опасна. Най-добрата подготовка за каране на ски или сноуборд дават ски учителите, добавя още доктор Цуцумански. Централната избирателна комисия започна да приема документи за регистрация на партии и коалиции за парламентарните избори от понеделник до 17 февруари. Как ще се проведе вота в условия на пандемия, генерална репетиция е на 28 февруари, защото тогава за 10 кметства и две общини предстоят частични местни избори. Ето още по темата. Договорът все още не е сключен, но от два дни има устно потвърждение, че машините за вота вече са в Европа. Точно на кое летище са пристигнали, още не знаем, но скоро ще разберем. 10-ти е условната дата, след която те трябва да бъдат в София и в съответния склад. 10 февруари? Да. В условията на пандемия за обучението на членовете на секционни комисии ще се използва и телевизионния екран. Онлайн обучението ще бъде много интензивно. Темата за увеличението на възнаграждението на членовете на секционни комисии Димитър Димитров коментира така.
шума, който се вдигна около 1,5 милиона допълнително, ако не се лъжа в бюджета, които трябва да послужат за увеличение на възнаграждението, най-вече на секционните комисии, това са около 70 хиляди души, 1,5 милиона означава някакво увеличение от 12 или 15 лева. Такива числа не бива да спекулира с тях. А в малката Родопска община баните вече се готвят за извънредните местни избори. Както виждате, сме разредили работните места, включително и комисията сме направили на ротационен принцип, за да не се събират много хора. В общината ще се гласува в общо 12 секции в различни населени места. Малко се притеснително, но няма как. Маските са задължителни. Всеки избирател ще дезинфекцира ръцете си при влизане в секцията. Предвижда се и редовно проветряване и дезинфекция на повърхностите в секцията. 15 от членовете на избирателните комисии пожелали вакцинация. Първо, като години имам нужда, аз съм на 70 години. Областният щаб в Смолян вече е изпратил заявката за вакциниране до Националния оперативен щаб. Оттам се чака решение. ВМРО да се явят на изборите сами, такава е към момента позицията на Националния съвет на партията. Това заяви лидера Красимир Каракачанов. Сериозни разговори с ГЕРБ не са водени, а с НФСБ не е взето окончателно решение. Относно решението на Върховния административен съд, че Атака остава част от коалицията Обединени патриоти, Каракачанов заяви, че никой не може да принуди ВМРО да си сътрудничи с партията на Волен Сидеров. Вие предпочетахте обратното. Цялата ви партия да носи отговорност за действията на Илия Стоилов. В края на настоящия парламент ние имаме очи да застанем пред своите избиратели и с добрите неща, които сме направили, и с грешките, които сме признали. Вие нямате тази възможност, защото в този парламент предпочетахте да се занимавате с компромати и черен пиар. Подобни декларации не ви помагат по никакъв начин. Това, което се демонстрира в момента, е в най-добрите фашистки традиции, в които отговорността не е... Господин Вигенин! В които отговорността не е персонална, а търсим отговорност от роднините на тези, които са извършили престъпления, част от които не са и доказани. Видяхте какво се случи вчера в парламента, но само да допълня към темата, която вече ви анонсирах, че малко по-късно в предаването тук ще бъде и лидера на Атака Волен Сидеров и ще говорим именно за тези взаимоотношения в коалицията Обединени патриоти. А иначе това, което видяхте, беше скандал в парламента между ГЕРБ и БСП, защото в декларация от парламентарната трибуна ГЕРБ призова БСП да се разграничи от депутата Георги Стоилов, чийто брат Илия Стоилов е съден за ръководене на престъпна група и беше задържан в Чехия. Те обвиниха левицата, че не могат да носят политическа отговорност и да признават стари грешки. От БСП реагираха с думите, че председателя на парламента не трябва да позволява подобни декларации. И към още нещо, което ще коментираме в днешното предаване с министъра на енергетиката Теменушка Петкова. АЕЦ Козлодуй и Westinghouse Electric Швеция подписаха договор за разработване на анализи на безопасността за алтернативен тип ядрено гориво за пети блок на ядрената ни централа. С свежото ядрено гориво, което подписваме за доставяне от Westinghouse, е поредната стъпка за диверсификация. Но аз действително я приемам като стъпка, защото изграждането на 7-8 реактор в Козлодуй е изключително важно за България, тъй като ние много държиме на ядрената енергетика, имаме опит в това и цялата ни енергийна система е свързана с тази енергия. Сигнал на наши зрители. Лични лекари във Варна вземат допълнително такса, за да изпратят по електронен път издадени от тях болничен лист в НОИ. Сумата е близо 8 лева, 5 лева определена като административна такса и 2,90 потребителска. Ето от казуса. Реджеп Шебанов наскоро е преболедувал COVID-19. След изтичане на карантината посетил личния си лекар, за да му бъде издаден болничен лист. Останах неприятно изненадан, когато личният ми лекар съобщи, че дължа 8 лева такса, за да ми издаде болничен лист. Тя ми съобщи, че това било прието от всички общо практикуващи лекари. Личната лекарка поискала допълнителна такса, отказа да застане пред камерата ни. А за да получи документа, Шибанов платил близо 16 лева за двата болнични листа. Не намирам това за морално. Мисля, че взимат тези такси неправомерно, защото се оказа, че много хора, които попитах за болнични, не се платили.
Мъжът се обадил за консултация и на телефона за връзка с граждани в Националната здравноосигурителна каса. Това, да, което дължите при общопрактикуващият лекар, да, е таксата за посещение. Потребителската такса от 2,90 имате предвид. Да, потребителската, да, ако не сте освободен от нея, но болничният не се заплаща отделно. От Сдружението на семейните лекари във Варна казаха, че административната такса е въведена от много малко джипита. Болничният лист е възоснова на експертиза за работоспособността, която е включена като ангажимент на общопрактикуващия лекар в пакета дейности, гарантиран от бюджета на здравната каса. Проверката ни установи, че и други лични лекари са въвели тази такса още преди години, а някой по време на COVID-пандемията. Като юридически лица те имат право да определят допълнителни такси за пациентите, но те могат да бъдат единствено за дейности, които не се заплащат от здравната каса. Ето сега е как Красимир Каракачанов коментира решението на Върховния административен съд, че Атака остава част от коалицията Обединени патриоти. Той заяви, че никой не може да принуди ВМРО да си сътрудничи с партията на Волен Сидеров. Преобладаващото становище на Националния съвет на ВМРО е явяване самостоятелно на тези парламентарни избори. Ние с НФСБ, пак казвам, че въпросът не е окончателно решен. Аз ви казвам какво е мнението на нашите активисти, на нашето ръководство. На практика ние с ГЕРБ сериозни разговори по темата не сме водили. Това, което преди около 10 дена разговаряхме, беше, че ще видим какво показва социологията и тогава ще коментираме. А позицията на Атака ще разберем малко по-късно от Волен Сидеров. Морската градина на Варна вече ще има видеонаблюдение. 30 камери ще бъдат поставени в историческата част на парка. Целта е да бъдат ограничени вандалските прояви. Видеонаблюдението по централните алеи ще засили сигурността в едно от най-предпочитаните места за разходка и спорт в града. Вандалските прояви в морската градина не са често явление, но винаги предизвикват реакция сред варненци, защото щетите са големи и се руши обществено имущество. За последната година в община Варна има около 20 сигнала за по-сериозни посегателства. Най-често са пейките, спортните съоръжения. Голям проблем имаме с спрейовете и така наречените графити. Има и други обекти, които са повредени. Имаше и такива случаи, когато и паметници в морската градина бяха зацапани с боя или изпочупени. Василка Благоева не пропуска и ден за кратка разходка в морската градина, независимо какво е времето. Разказва, че е израснала тук, играеки в парка, децата и също, а сега води и внука си Никола. Приветства идеята за поставянето на камери. Знам хората, от които поддържат морската градина, колко много усилия полагат всичко да бъде наред, всичко да е чисто, подредено, обаче тия, дето рушат така навсякъде, просто нямам думи. Вместо да излязат навън, да спортуват, те рушат всичко, което е навън. Пейки, всичко рушат. Това са моите наблюдения. Тук от 2-3 години, особено около аквариума, е нещо страшно. Камерите ще бъдат разположени по централната алея на морската градина от Слънчевия часовник до Пантеона. Трябваше много отдавна да го направят, защото всичко това е от нашите пари. Път се прави и после се разрушава. Понякога случват неща, които инциденти, които могат пак да бъдат заснети. Мисля, че е добра идея. Над 100 000 лева годишно отделя община Варна за проектиране и до изграждане на системата за видеонаблюдение в града. Камерите вършат изключително добра и превантивна работа. Не само тази е причината обаче да се въвежда видеонаблюдение в морската градина. Разбира се, че е необходимо такова, защото с това, което записваме и архивираме като данни, подпомагаме съответно много институции и органи, най-вече полицията. Немалко правонарушения са разкрити с помощта на тези камери. Предстои в по-късен етап видеонаблюдението да обхване цялата морска градина и да достигне до Станчовата алея, където спортните съоръжения и плочите на Олимпийската слава също бяха изпочупени от вандали, а след това бяха възстановени от общината. Започна оглед на пострадалото при наводненията село Кости край Бургас. Два варианта се обсъждат, за да се предотвратят последващи наводнения. Укрепване на дерето край селото и частично почистване на река Велека. Вече трети ден семейство Язови почистват след голямото наводнение, което потопи първият етаж от дома им.
Един от най-големите проблеми, който довежда до наводненията, е селският дол, откъдето преминава реката и не е ремонтиран вече повече от 50 години. Възможно е увеличаване височините на стените, които заграждат самия дол, както и удълбочаване на този дол, който ще повиши проводимостта и ще увеличи обема вода, който може да поеме това дере. Съответно няма да се получава този голям разлив, който видяхме включително преди 3 дена. Вече сме кандидатствали ние от общината към междуведомствената комисия. Надявам се, че ще получим помощ от държавата. Хората, които имат имоти до дерето, се надяват мярката да проработи. И зависи колко ще се дигне нивото на водата и вече колко смятат да дигат бордюрите нагоре. Пълни се и реката подпира и вече се събира водата и всичко, което иска наводнява. Само за година близо 5 пъти село Кости се наводнява. Обмисля се и частично почистване на коритото на река Велека, което може да започне след оценка от експерти. А община Царево започна кампания за събиране на средства в помощ на пострадалите от наводнението семейства. Ще ги подпомогне и Агенцията за социално подпомагане. След минутка ще погледнем към социалните мрежи. Имате време да отворите нашата Facebook страница, да не започва БНТ и да гласувате в днешната ни анкета. Останете с нас. Енергийни източници и доставки за приоритетите и стратегиите. Министър Теменужка Петкова. Здравната система в очакване на нов пик. Как се подготвят властите и ще има ли връщане на по-строги мерки? Доцент Ангел Кунчев. Предизборни сметки и възможни коалиции. Председателят на партия Атака Волен Сидеров. Как сухопътните войски помагат на пострадалите от наводнението в село Димчево, наживо? Как се справят в болницата в Кюстендил заради ръста на заразените в областта? Здравейте отново, уважаеми зрители! Време е да погледнем към социалните мрежи. Днес на нашата Facebook страница ви питаме, смятате ли, че отново трябва да се затегнат мерките срещу COVID-19? Предвид и последните данни, които и вчера Националния оперативен щаб коментира, знаете, за съжаление, вървим отново нагоре. За сега поне това, което казаха, че няма да има повече разхлабване, връщане към старите, също за сега няма да има. Но всички тези въпроси малко по-късно ще зададем и на държавния главен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, така че спокойно може да задавате и въпросите си към него и разбира се да гласувате на нашата анкета. И към нещо, което вече може и да коментираме в студиото, в групата Забелязан в Бургас, Радослав Милослав. В бургаски солници е тази публикация, е отбелязана тази публикация. Опасна ламарина може да убие някой при силен вятър, пише той. То дори при нея е много силен вятър, виждаме как се... Тя дори просто само да падне, пак е опасна и без да е от вятъра сама да се откъсне, но наистина по Черноморието там е ветровито, така или иначе. А да. Има и дни, особено миналата седмица, с виждаме, доста силни... виждаме, че съвсем до алеята се случва да, още да, пориви на вятъра, така че реална опасност съществува. Ами нека да обърнат внимание тази публикация, която е казана, наистина е така. На време да бъде обърнато внимание, защото видяхме, има хора, близо до брега се случва всичко. Нали, Иво? Трябва все пак превентивно да се вземат някакви мерки. Аз сетих за една песен Ветрове, надяваме се да няма така последствия, ако падне в Марината. Да, да няма последствия, наистина. За сега само с предупреждение да се разминем. Само, че хубавото време е, Павлете. Тези ни изкара много хора по улиците и на разходки. Това е от Пловдив. Добро утро, Пловдив. Жив и слънчев. Монзер Алфарем пише това и публикува тази снимка. Това, което прави впечатление и то добро е, че има хора, които дори навън и независимо, че се виждат сами са с маски. Да. Тоест, вече сме свикнали с това, че трябва навсякъде и между другото отново да напомним само маски, не шлемове, не шалове. Те вече са забранени от началото на февруари. Тоест не са забранени, може да си ги слагате, но ще бъдете глобени най-малкото. Само в затворени пространства? Да, в затворени пространства или на групи или навън. На опашка навън, когато се чака и така нататък. Там трябва също да се сложи. Тък му щях да те призова да не говорим за COVID в социалните мрежи. Малко да избягам от темата, да се отпуснат хората.
че вероятно и по-късно в предаването ще има такава рубрика. Няма как, когато това е акцент в ежедневието ни, е хубаво да ги казваме някои неща и хората да свикват с тях. Мерките се променят и заповедите много често, така че пък нашата задача е именно това, да ги следим нещата и да казваме нашите зрители. Зоо доброволци в Хасково. В тази група видяхме тази публикация на Христина Делчева. Вижте как се обучават кучета за бой в квартал Република, най-вероятно град Хасково. Къде са институциите? Пускам отново клипа, за да видите за какво става въпрос. Очевидно използват мястото за подобно обучение в кавички. Очевидно става дума за това, че се подготвят след това и за незаконни боеве. Знаем, че това се случва, за съжаление, в нашата страна. И наистина, абсолютно резонен въпрос, къде са институциите. Ако се знаят къде се случват тези неща, очевидно тук Христина Делчева знае, затова и го е снимала, но дано и институциите да бъдат сезирани, не само публикации в Фейсбук. Защото знаем, че не е задължително да следят всичко, което там се публикува, за да се вземат мерки. Велико Симеонов. Една седмица, пише той, най-вероятно става дума за това, че от една седмица никой не е минавал да изчисти контейнерите за отпадъци. Виждате в какво състояние са те в момента. Прави впечатление. Тази гледка всички сме ставали свидетел на подобни. Аз така, често пъти се възмущавам на това, когато някой си прави ремонт в жилището и съответно изнася стари мебели навън. Би трябвало да създаде необходимата организация тези мебели или всичко като строителни отпадъци да бъде извозено с контейнер, т.е. има си съответните действия, които трябва да се предприемат така. Но има хора, които оставят наистина много големи предмети, буквално мебели, до кофите за буклук, кашони. И това седи с дни. Може да вали сняг, това продължава да си седи. Сега не знам доколко и съответно хората, които се грижат за почистването на града, имат ангажимент към събирането на този тип големи така, буклуци, отпадъци, както искате да ги наречем, които са струпани до кофите за буклук. Но това, освен че може да бъде развъдник наистина на всякакви болести, е една безкрайно нелицеприятна гледка, с която обаче... Да, така. Нямат ангажимент. Поне доколкото съм запозната аз сметопочистващите фирми да извозват подобни отпадъци. Да обърнем внимание, че това бяха битови отпадъци. Да, окей, това са битови отпадъци, но по темата с буклука просто. Но не само битови, в смисъл. Видяхме и някакви дюшеци, ако не ме лъжи. Не, това беше бетонна ограда. Така беше. Приличаше ме на дюше. И за мен ги приличаше, но забелязах, че надолу има подобно. Но все едно, правя павлета, особено в големите квартали, на големите градове в София, да не ги изборявам. Много честа гледка е това. Наистина някой просто решава, че ще остави навън каквото му е непотребно. Електроуред. Да, ще дойде, ще го вземе, но реално това няма как да се случи. Заплащането, особено за извозване на такива строителни отпадъци, не е никак малко. Може би хората за това така да го правят. Това не е това оправдание, не обяснение. Да, оправдание, точно така. Не обяснение. Нещо, което показахме преди няколко дни и също коментирахме в нашето предаване, една публикация на Радослава Танасова, която пише, че според нея това е единствения вход към Западния парк от квартал Гевгилийски, след продължили 3 години ремонт на същия. Обяснява, че се е спукала тръба. Дайте да видим и самата снимка, колеги. И разместените плочки. Доста иронично казва, че е удобно за майките с колички и прочие. Искам само да отбележа, че малко по-късно от това място ще имаме и пряко включване. Стела Илиева потърси различните гледни точки по казуса, защото знаем, че Западен парк е едно от любимите, беше едно от любимите места за разходка на столичани. Дълго продължи неговия ремонт. Веднага от общината реагираха, че всъщност основният вход на парка не е от към Гевгилийски. Може би оттам просто влизат. То е напълно нормално, където им е по-удобно на хората. Така или иначе, точно за какво става дума, малко по-късно в предаването ни. Тази снимка не личи парка да е ремонтиран или по-точно тази алея? Тази алея не си личи. Да, не можем да кажем. Това наистина е уточнение, че ние показваме и четем нещо, което хората са публикували, видели на място и прочее. Затова пък ние днес ще отидем там, за да видим как реално стоят нещата, дали е част от ремонта или не и защо е в такова състояние. Добре.
С още нещо обаче, което също ще проследим в нашия ефир днес, е от Варна обаче. Групата Забелязано във Варна, Илиян Пейчев публикува ето този сигнал. Това е състоянието на единствената връзка с Южна промишлена зона. По това трасе всекидневно преминават стотици варненски данъкоплатци със своите коли и десетки автобуси на градския транспорт. Вижте в какво състояние е. Имаме също репортерска проверка по този сигнал. Защо в такова състояние? Дали има планове да бъде ремонтиран? Кога това ще се случи? Също малко по-късно в нашето предаване. Изпращате ни такива сигнали, наистина, за съжаление. А може би пък и някаква оценка за нашата работа, когато ги покажем, веднага има реакция на институциите. Но едва когато ги покажем. Сега малко тема време и по-скоро резултатите от времето. В резултат на интензивни валежи, река Рейн предизвика наводнения в градовете Бон и Кьон в Германия. Можем сега да видим снимките. Знаете, че река Рейн е една от най-дългите и съответно най-важните реки в Европа. Тя е и ключов воден път за пренос на редица стоки, дори още от времето на Римската империя. По-настоящем също е важна транспортна магистрала в Западна Европа. Малко повече за самата река. Тя извира от швейцарските Алпи, влива се в Северно море. И долината на реката е една от най-гъсто заселените и промишлено освоени райони в света. Тук до някъде отново с коментар към екологията, защото като е промишлен, част от една промишлена зона, съответно има и редица, не редица, но със сигурност една много голяма екологична катастрофа 86-та година. Тук в случая реката е преляла. Самите ние станахме свидетели, знаем, коментирахме за наводненията в нашата страна. Очевидно, тук природата навсякъде си прави подобни... През края на минали месец. Имотите на река Рейн започват с 7 цифри на сума, ако знаете така хубавите имоти. В повечето случаи. Да, но не се намират там, където сега е наводнено. Да. Така, говорихме си какво се случва и как ние трябва да почистваме, да се грижим. И ето, и от малки започваме. Намерих, да, това симпатично видео, където това малко детенце помага в разчистването на алеята, вероятно пред дома. Дома си с тази количка, на която е монтирано, хайде сега да ми помогнете, гребло. Вероятно, да. И така. Как не съм се сетила до сега? Аз знам, да, че особено така, при децата, момченцата, не само и при момиченцата, подобни много автомобилчета са много... Ще се го открадне, ако пак завали сняг. Да. Може да ни покажеш, да, и видео. Ами, да не казваме марката, но ако беше някоя друга, можеше да не запали отраз при зимни условия. Така. Лива. Твоята ли? Не, моята, няма никакъв проблем. За друга става дума. Поглеждаме следващата снимка. На пръв поглед можем да кажем, че това е, да кажем, пустинята Сахара, но не. Всъщност тези пясъчни дюни се намират в южната част, в щата Южна Австралия. И всъщност там не са нещо необичайно. Напротив, този невероятен пустиноподобен пейзаж може да бъде намерен на полуостров Еър, където тези масивни, съвършено като че ли изваяни пясъчни дюни са често срещана гледка. Отварям темата и Австралия, тъй като и в новините съобщихме преди няколко дни за пожари. Отново пожари в Австралия. Знаем, сега е летен сезон там. Спомняме си миналата година за този опустошителен сезон на пожарите в Австралия 2019-2020 година. Истинско бедствие беше това. Истинско бедствие. Да. Дано тази година нещата да се бъдат. Между другото, според мен този малкият е бил и там. Видяхте ли едната част как беше заравнена? Беше дигнат пясъка от другата. Да. Беше добре получило се добре. Сега, Елен, по пътя не в България, само да кажем, защото свикнахме да виждаме подобни. Той не просто беше по пътя. Представете си на този шофьор какво ме е било в този един момент. Точно, според мен трябва да се пусне тото минимум, че имаше късмет за секунда се размина с Елена. А този Елен защо реагира по този начин, можем само да гадаем. Отивам в Самоков, в групата Забелязано в Самоков, Ясен Джабиров.
За съжаление, Самоков не е само красиви гледки. Това е срам за хора, които претендират, че имат европейска държава. Няма един или друг виновен. Наше общо дело е с действие или бездействие. Отново за сметища става дума. Между другото, за съжаление, поне от това, което аз изпомням като репортер и работата ми в новините, наистина много стар проблем в Самоков е сметоизвозването. Тук се образуват дюни от Бокуци. Не от пясък. Патент. Добре, с нещо забавно продължаваме. Ами, да, преди малко гледахме едно момченце как рине сняг пред къщата на родителите си. И сега гледаме как Хамес Родригес така се заиграва с своя малък син, ако не се лъжа. Не съм много уверен. Син, предполагам. Прилича на момченце, да. Така, може да открадна от неговите умения в жонглирането с топка, но много се забавлява малки. Да. Със сигурност играта е взаимно. Много ми им е забавно. И Ветлавова. Еми, знам, че е една от най-бързите жени в света. Показва го и на това клипче, което е с така хиперлапс, да го кажем. С забързани кадри. Как тренира за корем вече. Още една от тренировките на Ивет Лава, която може да повторите, ако имате желание, в подготовката и за Олимпиадата в Токио. Ако искате, може и вие дадете да пробвате, както прецените. Ние отдавна го направихме това. Той обаче за загрявка. Ни подканя за някаква така физическа дейност. Ивет преди няколко дни е написала, всъщност преди 6 дни, 174 дни до Олимпиадата в Токио, подготовката кипи. Тя в Тенериф е доста топло място. Да я завиди човек, наистина. И той в България е доста топ в момента. Е, чак доста не. Но не е както доста за сезона. Доста за сезона. Да. Иначе, тя Ивет е на 36 години. Днес и Кристиан Роналдо става на 36 години. Няма да обърнем така внимание в спорта. Е, как няма да обърнем внимание? Честит рожден ден на Роналдо. Ако ние не го поздравим, кой? Абсолютно. Брав. То по-интересното е, че Неймар има, но общо взето горе-долу в този период от годината той винаги е контузен. Заради рождения си ден или не. Случайност. Или не. Но и за рождения ден на сестра си. Не знам как става това. Нещо интересно. За една от големите звезди на така Манчестър Юнайтед от началото на века, както и на световния футбол въобще, Дейвид Бекъм, Спайс Бой, ще се впусне в една много интересна така бизнес инвестиция в канабис. С него ще се така правят медикаменти, с които да се възстановяват спортистите. Много интересна тема, защото и двама световни шампиони с Германия от 2014-та, Марио Гьоце и Андре Шурле, също инвестираха в подобно нещо, инициатива с канабис, за да могат да се изградат определени съставки, с които да се възстановяват спортистите. Ще следим тази тема. Иначе самото така вещество се казва канабидол, което ще бъде използвано, но Бекъм ще инвестира в тази компания чрез една от своите организации. Канабидол е въобще тема, която се повдига и за легализирането спрямо медицински нужди и за хората, които наистина имат и може да им помогне. Особено става дума за онкологично болни. Така, определено обаче, когато прочетеш заглавието, звучи по коренно различен начин. Но то за това трябва да прочетеш не само заглавието, както се казва. Добре, нека така да преминем вече към спортните новини. Енергийни източници и доставки за приоритетите и стратегиите. Министър Теменужка Петкова. Здравната система в очакване на нов пик. Как се подготвят властите и ще има ли връщане на по-строги мерки? Доцент Ангел Кунчев. Предизборни сметки и възможни коалиции. Председателят на партия Атака Волен Сидеров. Как сухопътните войски помагат на пострадалите от наводнението в село Димчево, наживо? Как се справят в болницата в Кюстендил заради ръста на заразените в областта?
Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Продължаваме с още сюжети от нашата страна. Тротуар пропадна до централната ЖП гара в Русе, а в отворилата се огромна дупка пропаднал мъж, докато се опитва да я обезопаси. Получил е наранявания на крайниците, но заради тромавата процедура за сега се отказал да съди общината. За да не се стигне до инцидент, Васил Семенов решил да обезопаси с подръчни материали ямата пред блока, докато работил тротуара трухнал под краката му. При стъпване на здрав тротуар пропаднах до колената, наложих се да ползвам спешната медицинска помощ. Имах за щастие само кръвонасядане, кръвоизлив под коляното. След инцидента районът продължава да е обезопасен само от потърпевшия Васил Семенов, въпреки че от общината са извършили проверка. Заключението на експертната комисия е, че е рухнала цялата стена на шахтата тип английски двор. Външната стена на този английски двор установихме, че е само от бетон, няма ранировка и начинът на изпълнение в течение на годините е позволявал да влизат атмосферни води, което е довело в крайна сметка до разрушение на тази стена, от което е пропаднала и основата на тротуара. Точно това се доказва и от доста локалното място, малката площ, в която е попаднал тротуара, и то точно по линията на стената на английския двор. Пострадалият Васил Семенов обаче смята, че проблемът идва от некачествен ремонт на тротуара. Не само от проблемната част, но и от другата. Този тротуар е на вълни, на ювка, и в един момент натежаването от тези води, които са стичали, да предизвикват катурване на стената, подпорната стена. Лошо изпълнен ремонт на тротуара. Районът около централната ЖП гара обаче има дълга история с подобни проблеми. Хората, които живеят наблизо, са притеснени сериозно след отварянето на тази дупка, защото това не е единственото пропадане в района. Намиращият се наблизо блок Русия вече е наклонен с близо метър заради нестабилната льосова почва. Сходно е състоянието и с централната ЖП гара, към която води и пропадащ подлез. То се е за притеснение. Тези проблеми все още търсят своето решение, а за пропадането общината е изпратила на етажната собственост указания със срокове за възстановяване на стената на английския двор, както и на тротуара. Буквално на някои места трябва да внимавате къде вървите. Наистина, оглеждайте се, защото виждате, че може да се случат и инциденти. И отново ви напомням, че на нашата фейсбук страница деня започва. Банете, днес ви питаме, трябва ли да се затегнат мерките отново заради ръста на заразените с COVID-19. Нека да видим, колеги, как върви гласуването до този момент. Знаете как вече се случат гласуванията. С 28 в момента са против затягането отново на мерките, 36 са за затягането на мерките отново. Да видим и малко коментарите в каква посока вървят. Отново ви напомням, че и малко по-късно, след минути буквално, тук ще бъде главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, с когото също ще коментираме тази тема. Виторио Волнаро, сега е късно, не трябваше да се разхлабват изобщо. По-добре нулева година за учениците, отколкото студенти с един родител. Грубо, но факт, пише той. Емилия Трифонова смята също, че не трябва. Спрете с фалшивите новини, казва тя. Длъжни сме да ви съобщаваме всичко това, което излиза като официална информация, най-малкото, за да може да имате информирани избори и знания за това, което се случва. Поля Тичева, добро утро. Грешка е, че пуснаха големите ученици на училище. С тях не трябва да играят на тука, има тука, няма. Учителите също трябва да се пазят. Добре се учат електронно. Диана Богданова смята, че доста хора ще има повлияк отново на здравето и ще умрат бъдеще заради последствията от затваряне на бизнесите и фалити. Някои хора са инвестирали и заложили всичко. Отваряме темата тук отново с този коментар за баланса, който винаги трябва да се търси между здравните решения, икономическите такива. И някъде там са и политическите. Поля Иванова, нашето да или не, ще, не какво ще промени, то всичко е решено. Тези затягания на мерките ще си продължават до безкрай. Иван Гълъбов най-вероятно пише, не, абсурдно е. Виждате, раздвоени са до момента и коментарите на нашата фейсбук страница. Разбира се, винаги ще има за и против. Едни, които трябва и смятат, че трябва да се обръща повече внимание на здравната ситуация в страната, и други, които смятат, че трябва да се обръща повече на икономическата такава.
Катерина Иванова. Мисля, че трябва да се затегнат последните два дни вместо в Пловдив. Времето, извинете, в Пловдив беше доста приятно, което доведе до изключително голям брой хора по центъра. Имаше струпвания на опашки без необходимата дистанция. Видях доста хора, влизащи по магазинчета без маски. Не смятам, че това е поемане на отговорност към собственото и чуждото здраве. Не трябваше да се отваря нищо. Малко по-рано ви показахме именно един такъв сюжет от Пловдив. Буквално много-много хора, наистина, в центъра на града са се възползвали от иначе топлото време навън. Нека да кажем, че все пак, може би, трябва наистина да се излиза в, и да се възползваме от слънчевите лъчи, които ни предоставя февруари месец. Все пак навън на опасността от COVID-19 заразяване е доста по-малка. Ако се пазим и спазваме всички до момента ясни мерки, като тези, които тя изборява. Любов Георгиева, не трябва да се затягат, заразата не се разнася само по фитнеси и молове. Защо не влязат в хранителните вериги да видят освен маски, дали нещо друго се спазва? И тая глупост с коридора за старците, които по цял ден са по веригите и не спазват коридорите, иначе да спазваме. Ще попитаме за зелените коридори, защото наистина все по-често се повдига този въпрос. След като се отвориха вече и молове и други магазини, трябва ли да остават те за възрастните хора? Злати Величков ни пише, не трябваше да отварят фитнесите, не трябва да се разхлабват. Вчера чухме от генерал Мутафчийски това, че моловете и особено фитнесите са отворени и са позволени, означава, че те са безопасни и никой никога не е твърдял подобно нещо. В крайна сметка всеки трябва и сам да отговаря за собственото си здраве. Веселин Тодоров или Тодоров, мисля, че е достатъчно спазването на мерки и за съжаление българина се чувства сводолюбив, но винаги, когато не трябва. Оказва се, че за няколко месеца не може да живее без ресторанти, кръчми, джакузита, да се прицика някъде, но не му липсва културни мероприятия. Културните мероприятия също могат да се провеждат по ограничен ред. Знаете, включително вече и киносалоните отвориха, така че ако ходите на театър или киносалон, поне спазите мерките вътре. Затова имате, разбира се, ангажименти и хората, които организират всичко. И отново ви напомням, че в нашия сайт bntnews.bg, освен да четете всичко важно и актуално, може и да слушате новините. Изключително добро приложение, все повече набира популярност, защото може да се случва и докато пътувате, и докато шофирате, а съвсем скоро ще си подбирате и новините, които искат да звучат. И сега към нещо, което също следим, а именно и ви показахме в социалните мрежи малко по-рано един сюжет от Варна. Мостът Родопа, който свързва Варна с южната промишлена зона на града, е осеян с огромни дупки и не е ремонтиран от години. Всеки ден оттам минава десетки тежкотоварни и леки автомобили и шофьорите казват, че минавайки по моста рискуват да повредят колите си или да катастрофират. По моста Родопа шофьорите се движат много бавно, за да не повредят автомобилите си в някои от големите дупки. Често те навлизат в лентата за насрещно движение, в търсене на участък, без дупки и неравности. И може да се случи най-лошото. Първо трябва да бъде проверено състоянието на моста, дали не е изгнил. Може да падне. Ситуацията е доста лоша. Всеки ден по моста минават десетки автомобили, автобуси, камиони и дори товарни влакове. Диан Костадинов е професионален шофьор от 29 години. Прекосява моста всеки ден със служебния си автобус. Все по-зле. По-големи ями стават, много бавно са. Караме, иначе автобусите се трошат. Особено когато приключат работа от предприятията, колите тук стават едни големи опашки, чакаме много. Може по 10-15 минути да минат всички. По моста минават и пешеходци, които рискуват да счупят крак, ако попаднат в някои от дупките. Възможно е да се срути един ден тук. Да падне. Някой кола да пропадне. Големи камиони минават от тук, тирови. От община Варна заявиха, че ремонтът на моста Родопа започва идната седмица, а движението ще се осъществява в едната лента. Първо ще започнем от релсия път, защото трябва да се пренатягнат всички болтови, да се направи изолирането между асфалта и релсите. Ремонта предвижда цялостна подмяна на настилката, понеже клапоя мост е метален и над металната конструкция има бетонна основа и върху бетона асфалтова настилка. Очаква се ремонтът на моста да приключи до края на май, а сумата, която общината инвестира, е малко над 300 000 лева.
заради тежката обстановка в село Димчево край Бургас, което повече от 3 седмици е под вода заради скъсаната дига на река Факийска, се наложи помощ и от армията. Военнослужещи и от сухопътните войски от Ямбол са командировани в Бургаско, за да помагат в борбата с водата. Работата им продължава и в момента, но с повече подробности по темата включваме сега Давид Сукнаров. Добро утро! Добро утро! Намирам се на дигата, която разделя село Димчево от язовир Мандра. В дясно от мен е язовира. А от другата страна се намират земеделските площи и самото село, но по никакъв начин трудно може да се направи разликата между двете, тъй като всичко зад мен е залято. Това са част от помпите, които помагат с изпомпването на водата. Удължава се бедственото положение тук с още 30 дни, тъй като водата много бавно се оттича. На помощ тук са дошли и воени от сухопътната армия да помогнат с техника, с отводняването. С каква техника дойдохте тук, ще попитам сега ръководителят на отряда Димитър Димитров. Добро утро! Добро утро. С каква техника дойдохте тук и с какво помагате? Вчера формированието за овладяване на последствия от бедствия наводнения беше задействано и от 11 часа сме на терен с заповед. Техниката са три помпи, които изпомпват дебит от около 200 литра на минута общо и трите. Тук сме с цел да подпомогнем за източването на водата. Наводнени са земеделски площи, наводнени са стопански дворове, също така и помпената станция на селото. Това е. Може би една от най-важните ви цели е да отводните помпената станция, която се намира на няколко метра от нас. Защо е важно да бъде отводнена тя? Ами защото да заработят нейните помпи и да стане всичко да се върне нормално. Казвате, от вчера сте тук да помагате. Как премина вчерашния ден и трудно ли става отводняването? Ами отначало имаше малки трудности с разставането, но това не е никакъв проблем. И напреди формированието е участвало в такива ситуации. Осигурено е всичко, GPS и радиостанции, облекло защитно на хората, защитни жилетки, има изграден лагер. Дежурствата са 24-часово дежурство на 3 смени. Те работят постоянно. 24 часа вашите колеги са тук и изпомпват. Колко обаче са командировани тук? 11 човека сме общо с медицинското осигуряване. В вашата практика до сега ставали ли сте свидетели на толкова голямо наводнение, продължило толкова много време? Не. До сега не съм виждал такова нещо. И също и колеги споделят, че колко мислите, че ще трябва да е нужно като време за изпомпване, за да може всичката тази вода, която виждаме, да се върне в язовира и тук да остане сухо? Вижте, сега не съм специалист, но ще е нужно много време. И затова с всички налични средства гледаме да помогнем. Това е. По ваши лични наблюдения от вчера, спаднало ли е нивото на водата и ако може да кажете с колко? Да. Спаднало е. Някъде с около метър, метър и половина е спаднало нивото. Колко време ще останете тук? Ами, колкото ни заповядат. Седмица, може и повече. Днес какво предстои да направите? Продължавате с отвоняването, с помпите? Ами, ние вървим по точен и стриктен план. Вчера командира на 42-ри механизиран батальон Ямбол подполковник Велин Кихайов лично дойде и ни инструктира тук на място, на терен. И видяхте от Давид Сукнаров, продължава възстановяването на щетите. Войни също се включват, дано скоро хората могат да се върнат спокойно по домовете си и разбира се да се справят с тази ситуация. Кратко прекъсване е за реклама, веднага след това и разговор в студиото с доцент Ангел Кунчев. Thank you.
енергийни източници и доставки, за приоритетите и стратегиите. Министър Теменужка Петкова. Здравната система в очакване на нов пик. Как се подготвят властите и ще има ли връщане на по-строги мерки? Доцент Ангел Кунчев. Предизборни сметки и възможни коалиции. Председателят на партия Атака Волен Сидеров. Как сухопътните войски помагат на пострадалите от наводнението в село Димчево, наживо. Как се справят в болницата в Кюстендил заради ръста на заразените в областта. Това са част от нещата, които сме приготвили в деня започва днес. А сега с темата COVID ще се занимаваме в следващите минути. Първо с един сигнал от нашите съседи, където хиляди българи всъщност от Босилеград град и Цари Брод са с петиция срещу ограниченията за влизане в България. Сънародниците ни, които се намират на около 10 км от българската граница, работят и учат у нас, но заради ограниченията трябва да плащат всяка седмица или дори всеки ден за PCR тест. На практика непосилното спазване на ограниченията ги предизвика да се обърнат и към здравния министър. Вижте. Утре е петък. Аз искам утре да се прибера при съпруга си в дома си. Звучи простичко желание и в същото време твърде скъпо. В джоба на Ани и на още хиляди хора в западните покрайнини има български и сръбски документи. Живеят там, но учат или работят тук. Между там и тук разстоянието е 14 км и един PCR тест. Ние не можем да правим PCR и да сме в карантина всяка седмица, когато в понеделник идваме на работа. Изпитите сега са ни тук в София на място. Брат ми, ако заедно минаваме, значи повече от 300 лева при едно минаване трябва да се дава. Изискването за PCR тест накара хиляди живеещи в западните покрайнини и работещи в България хора да останат тук, където е работата им и далеч от там, където са семействата им. Разделени семейства, разделени възрастни родители, които са там, от децата им, които работят в България. Пенсионери, които се лекуват в България, няма кой да ги погледне, няма кой да им купи храна, лекарства. Родители разделени от малките си деца. Едното ми дете живее в България. Според министъра, проблемът на идващите по работа тук е решен. В заповедта за PCR тест има едно изключение по гранични работници. Според работещите, обаче, това изключение изобщо не важи на границата. Това обяснение явно не се познава, не се знае на границата от оманци. Хората там не знаят как да го тълкуват и не смеят да ни пускат. Пускат ги само до Кюстендил. Не бива да има условия за това. Това е по-малко разстояние от Пловдив и София. Затова българите се подписаха под искането здравният министър да допълни заповедта. И заслужаваме да бъдем изключение именно като тази специфична категория хора. Нека да се регламентира. Да показвам трудовия си договор, за да се види, че не отивам на разходка до София, да покажат своя документ за обучение и също да ги пуснат. Нашето преминаване не е въпрос на лукс, а на основни човешки права и потребности. Радица остава тук, за да минат всичките и присъствени изпити, без да се налага да дава пари за всяко идване и за всеки изпит. А Ани не планира да се прибере при съпруга си. Не го не планирам, аз не планирам и го заповедта. Да се приберат в дома си за сега е лукс. Да с децата си също. Този казус, както и тревожните данни за разпространението на COVID-19 в нашата страна в последните дни, каква е тенденцията и как звучи предупреждението за нова трета вълна? За всичко това в следващите минути ще говорим с главния държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Здравейте! Добро утро! Заедно изгледахме този репортаж. Какво казвате на тези наши сънародници? Аз вчера се запознах с тяхното искане. Намирам го за много справедливо. Очевидно това пречи страшно много на нормалния им живот, на семейните им връзки. Винаги сме предвиждали за така наречените погранични работници. Има доста такива хора не само в Сърбия, има и по българо-македонската, по българо-румънската граница. Дори има определена една зона около 30 км, в която те живеят и работят и пътуват или всеки ден, или всяка седмица се прибират за студентите уикенда. Студентите същата категория ли влизат? Не, студентите не са в нея. Зависи студентите, когато учат в България, се водят като дълго пребиваващи и те ползват правата на българските граждани. Така че смятам, че заедно с Министерството на външните работи ще намерим най-точната формула, за да могат тези хора наистина да продължат да водят нормалния си живот.
без това да води до някакво повишен риск от внасяне на зараза, защото, честно казано, и страните около нас не са на много по-различна ситуация от тая, която е в България. Но чухме, че дори пограничните власти не знаят как да тълкуват тази заповед. Затова първо на тях трябва да се обясни или въобще промяна ще има на философията на заповеда? Точно това ви казвам, след като получихме този сигнал, ние се чухме и с ръководството на гранична полиция, така че да определим точните пунктове, през които могат да преминават и чужденци, и български граждани, както и режима на преминаване, за да има еднаквост, да няма такива случаи, както посочения, да не знаят хората, които са на смяна, какво точно да правят. Трябва да има пълна яснота и колкото може по-малко да пречем на тяхто движение. Понеже на тях им е по-удобно отоманци, оттам изяснена ли е вече тази ситуация? Отоманци не е пункт, в който ние поддържаме постоянно дежурство на граничен здравен контрол. Но това важи за чуждестранни граждани. Те не могат да преминават оттам. Иначе български граждани могат да влизат от всякъде. Като, ако е необходимо, да, ако е необходимо и не попадат в този случай на погранични работници, в такъв случай ние получаваме данни от съответния пункт в РЕЗИ и се пуска карантина, така както е предвидено в закона. Но пак казвам, те са една специална група хора. Имаме такива търговци с Гърция, които всеки ден ходят и вземат стока и се връщат. Имаме и хора, пак казвам, с румънската граница, които и работят в румънски предприятия и обратно румънци, работещи в Русе. Така че всички случаи ще го имаме предвид. Докато сме все още на тази тема, защо доцент Кунчев, след като бяха приравнени PCR тестовете и антигенните тестове, дори като статистика, трябва да се прави на границата PCR тест, за да влезеш и да не си под карантина, не антигенен? Въпрос на тълкование не е невъзможно, но честно казано, PCR теста е златния стандарт. А ако искаме да сме абсолютно сигурни, че не пропускаме случаи, това е изследването, което ни дава пълна гаранция. Ние въведохме точно така. Въведохме бързите тестове за улеснение на гражданите, защото стават по-бързо, по-достъпни са, по-евтини са. И това е логично. Сложихме ги в статистиката. Но за целите на граничния контрол, много малко са страните, които приемат и бързите тестове, като има 2-3 такива в Европа, повечето останали, както и ние, все пак изискваме PCR тест. И това ще продължава да бъде за сега, така. За сега, да. Добре. Нека да поговорим за онова, което вчера казахте и на пресконференцията, че сме пред трета вълна. Защо? Каква е причината? Каква е причината? Е много трудно да се каже при една пандемия. Много често епидемиите, големите епидемии, пандемиите протичат точно по такъв начин, особено въздушно-капковите. Подобно нещо се наблюдаваше и при птичи и свинския грип, с който се сблъскахме. Наблюдавало се и 2018-2019 година при испанския грип. Има такова едно дву или три вълново протичане на пандемиите. Това си е характеристика на епидемичния процес при един въздушно-капков вирус. Разбира се, върху тая характеристика се наслагат много-много други фактори. Като това колко души са преболедували, колко са имунизирани, какви са мерките и доколко те се спазват. Всичко това оказва влияние и точно това пък е нашата идея, не да плашим някога, да предупредим, че тенденцията започва да върви към повишаване и толкова по-важно е спазването на мерките. Но доцент Кунчев, не давате ли възможност хората да ви обвинят, след като разполагате с тези данни, след като казахте, че е доста рано да се успокояваме, все пак разхлабихте мерките? Разслабихме ги много внимателно, само с една трета от учениците от горния курс. С опасните неща казват. Моля? С опасните неща казват. И с моловете, при които имаше една известна несправедливост, че други големи вериги, в които сами виждаме, че се струпват понякога доста хора, работят, а моловете не. Имайте предвид, че в моловете ние това, което се опитваме да избегнем, е социалния характер на мола, а не търговския. Ако нормално работят търговски магазини, ако охраната наистина следи да няма струпване, се спазват правилата, носене на маски и разстояние, риска не е чак толкова голям. А и освен това, нали през цялото време се мъчим да търсим този баланс между здравни мерки и опазване на икономиката и на социалния живот. Да, имайте предвид, че това сега, от последната седмица, постепенното увеличение, не е резултат, учениците се учат от един ден. Ако има там
някакво влияние, то ще се почувства за 7-10 дни. Не е причината нито отварянето на моловите, нито тръгването на училище, сегашното начало на вълна. То беше очаквано, то вече става в Западна Европа в много по-високи темпове. Започна да става и в Гърция, в Румъния, така че е неминуемо. Въпросът е да го знаем и да сме подготвени. Подложени ли сте на икономически, а и политически натиск? Вие от щаба. Зависи какво разбирате под натиск. Не, не сме. Никой не се бърка на решенията ни, на това, което ние предлагаме. Обаче е нормално да чуваме какво се случва в икономиката. Нормално е да чуваме тегобите на социалния министър, който вижда колко много хора остават без работа, колко много хора се нуждаят от социални помощи, за да живеят. Ние сме граждани на тази страна и ние безразлично какво се случва. Не ви се бъркат в решенията, само че когато пък вашето мнение не се зачита, защото многократно беше подчертано. Ние смятаме, че още е рано така здравните власти. Това казвате. И също тия момент казвате, ма трябва пък малко да се разхлабят мерките. Не, здравните власти, вижте сега, първо и националния щаб, и министерство се състои от много хора, от много експерти и всеки има своето мнение, разбира се. Така че това, което мислят здравните власти, те са го сътворили и са го вкарали в заповедите на министъра. И от тая гледна точка наистина няма натиск. Има обмен на мнения. Има понякога на висок тон изказване на различни мнения. Но натиск не няма да стане това или пък трябва да направите това. Поне до сега аз не съм бил свидетел. Ще ви попитам така. Кой ще носи отговорност след 3 седмици, както казахте, ако има страхотен пик и много заболели, отново се върнем месеци назад. И то преди изборите. А защо мисля, че преди биологичен процес, какъвто е този, трябва да има някой лично отговорен, който го е предизвикал. Аз от време на време се сблъскам с такива хора и на улицата, които едва ли не ме обвиняват, че го носим вируса, че го разнасяме, че организираме епидемията. Сега всеки разумно мисля, че човек е наясно, че имаме неща, които не можем да избегнем. Другият въпрос е да вземаш наистина точните решения и то на време, за да ограничиш риска. Няма как да го премахнем. Това го повтарям много пъти. Една пандемия, даже вече не е епидемия, пандемия от въздушно-капкова инфекция не може да бъде спряна. Нито с мерки на границата, нито с мерки вътре в страната. Но може да бъде държана под контрол, така че да не разруши здравната система и да не останат хората без медицинско обслужване. Но така или иначе знаете, че пандемията, COVID-19, мерките бяха обвързани политически и са обвързани, свързани с изборите, например. Тогава, когато дойде 4 април, ако има много болни, много под карантина, хора, които не могат да гласуват, не мислите ли, че първо вас ще питат защо го допуснахте? Когато ни извикаха на тези консултации, ние още тогава казахме, че няма как да се даде абсолютно точна прогноза, дори за 2-3 седмица напред, пък камо ли за 2-3 месеца. Така че определението на дата на изборите си беше правомощие на президента и той се възползва от него. Оттам нататък, дали с повече болни или с по-малко болни, избори ще има и те ще се проведат. Въпросът е, че ще бъде доста по-сложно и за нас, и за администрацията изборната, провеждането им преди много голям брой болни, много голям брой карантинирани, тъй като броя и на тези подвижни комисии, които трябва да обикалят, очевидно при такава ситуация би трябвало да се увеличи. Но аз пак казвам, 4 април е още доста далеч. Нека да видим какво ще се случи в февруари, защото почна ръста. Ви виждате, че за една седмица от 4% положителни, днеска стигнахме до 8,5%. А как върви на фона на това вакцинирането? Защо все още са толкова малко? Сега вече и секционните избирателни комисии, членове трябва да бъдат вакцинирани, които искат, разбира се. Но тенденцията каква е? Не върви ли много бавно? Върви точно толкова, колкото ваксини имаме. Всичко, каквото влезе в България, се използва. Разбира се, по начина, който вече сме обсъждали, че за ваксините на Pfizer, на Moderna, ние пазим и втората доза, да сме сигурни, че я довършим на хората. Сега предстои в понеделник, тъй като вече излезе разрешението на ваксината на Оксфорд и AstraZeneca, предстои да вземем решение дали там да действаме така. Тъй като там интервала между първа и втора инжекция е доста голям и не го трябва да фиксираме, тъй като в кратка характеристика е дадена възможност в дълъг интервал, но има и доста изследвания, които казват, че най-добър ефект се получава, ако между първата и втората е дълъг
2 до 2,5 месеца, 10 седмици. Така че ако е така, според мен е оправдано и ако имаме гаранции за редовни доставки, ние да се откажем от този начин, да започнем да правим като първа ваксина всички получени, с идеята, че ще имаме достатъчно количество след 2 месеца да ги довършим. Което ще ускори значително процеса, първо защото се включва в трета ваксина, второ защото тя е доста по-сериозна като количество, което очакваме, и трето заради тая възможност да използваме всички ваксини за първа доза. Споменахте AstraZeneca, само че покрай тази ваксина какво ли не се случи и изказа в последните дни и седмици. Швейцария сега разбираме, че включително не позволява се още нейното използване. Вие можете ли да гарантирате безопасността, защото тя ще бъде с най-много дози в нашата страна? За безопасността никой изобщо не е поставял въпрос. Абсолютно отговаря профила и на безопасност на изискванията на ЕМА. А по-скоро, ако има... То не е и проблем, защото, честно казвам, не виждам проблем. Ако има дискусии, те са около това, че групата на хората над 65 години, които са участвали в втора, трета фаза на проучване, е сравнително малка. И оттам има едно съмнение, ама тя ще бъде ли ефективна при възрастните хора. Според мен това съмнение много бързо ще отмине, защото спомнете си кой беше първият човек имунизиран в Великобритания. Със същата ваксина беше 82 или дори и повече годишен господин Шекспир, се казваше. А в Англия вече има над 5-6 милиона имунизирани с тази ваксина. И в огромната част те са хора от старческите домове. И ефектът е поразителен. Там няма случай. Така че аз много се съмнявам, че профила ще бъде допълнен. Те в момента текат няколко проучвания, които ще докажат колко точно е ефекта. А коя страна какво решава да прави, си е нейна работа. Някои ще сложат ограничения да се ползва до определена възраст, други приемат, че тя е достатъчно доказана ефективна и се прави на всички, а Швейцария е решила да се откаже, това си е тяхно решение. В момента има ли реален избор на ваксини? Може ли да се каже кой каква иска или каквато има такава се слага? По-скоро ограничен. Да, ние в момента разполагаме с Pfizer и с Moderna, но общо взето, тъй като всичко каквото дойде се пуска в употреба, вие ще имате в момента това, което е налично. Сега, само след 2-3 седмици, ако се одобри и четвърта ваксина, вече има реална възможност в отделни колективи да се избира, но за сега това е много ограничено. Няма как да ни ви питам и за конспиративните теории, защото и то не заради нещо друго, говорихме за мерките. Как се обяснявате, например, че в страни, в които бяха затегнати мерките, дори тотален локдаун, в момента положението им не е много по-добро, даже изобщо не е. А у нас, където сме доста по-либерални, държим нещата под контрол, ако ги държим. Сега ги държим. Пак казвам, има естествен епидемичен процес, който се развива по биологични закони. Всички наши мерки са допълнителни и те могат да го омекотят, могат и да го оставят така да се развива съвсем по естествен начин. Там не е ролята, но тя е много ограничена. Ако някой каже, че с каквито да е мерки може да спре епидемията, не може да я спре. Други въпросът е, че в момента основната причина за това, за тази трета вълна не е мерките и тяхното затягане или разпускане, а наличието на щам, който се предава много по-лесно. По-лесно вижте, и по-опасен ли е той? Британския, южноафриканския? Е между 10 и 100 пъти по-концентриран в нашото гърло. Това го прави много лесен за предаване. Дори ако трябва да сме точни, ако до сега е била дистанцията метър и половина, трябва да стане 2,5. Ако до сега сте носили обикновена маска, трябва да минете на FFP2. Маса мерки, които няма как винаги да се осъществят. Така че основната причина в случая е варианта. Варианти ще има непрекъснато. Вече говорим за южноафрикански, за бразилски, за берлински, за какъв ли не. Явно ние ще догонваме това развитие на вируса. Но хубавото е, че ваксините на база на кръстосания имунитет, въпреки това пазят, дори да не е 100%, те пазат от тежко протичане това и от смъртен изход. Много важен въпрос, свързан и с зимните ни курорти. Наистина ли в момента пък там нещата са под контрол, имайки предвид, че все пак има туристи и то не е малко чуждестранни. Банско, например, е такъв пример. Знаем миналата година, че беше първия затворен. Ако видим някакво взривоподобно увеличаване на случаите, разбира се, мерки ще бъдат взети, но първо отварянето и при тях в момента съвсем не е толкова голямо. Бяха отказани доста резервации във връзка с новите изисквания за PCR-тестове. Това определено
така затруднява чуждестранни туристи и част от тях се отказват. Плюс това контролът е непрекъснат. Точно в миналия уикенд аз се чух с някои от колегите в Смолен, в Благоевград. Тяхни хора са почти непрекъснато не само по заведенията, за да няма нерегламентирани събирания, а и на опашките, на лифтовете, така че да има контрол и хората наистина да спазват дистанцията. Бизнесът местния, надявам се, че това го разбра. На финала на нашия разговор, доцент Кунчев, една информация ви моля да коментирате, свързана с антигенните тестове отново, раздадени от резидентите на болниците. Имало такива, които показват фалшиво отрицателни резултати, особено китайски. Знаете ли за това? Не е стигнала такава информация до мен, но това не е изключено. Понякога и при тестове, тя и при други медицински изделия, има партиди, които не отговарят точно на изискванията. Имахме такава информация от Военно-медицинска академия. Разбира се, веднага тази партида се спира от употреба, връща се на фирмата, за да бъде заменена с друга. Така че да, това е възможно. Тестовете не са с еднакво качество. Това е ясно на всички. Да, въпросът е доколко голям е този проблем, защото особено ако се правят в болниците и хората биват приемани като здрави, а те не са. Това, ето, това е още едно допълнително обяснение, защо предпочитаме PCR тестовете. Добре. Благодаря ви за този коментар в нашето студио. В крайна сметка се обединихме около това, че не трябва да се успокояваме твърде рано, е, нали? Абсолютно. Добре. Точно в този момент не трябва. Освен с нас, уважаеми зрители, отваряме политическата тема в нашето предаване. След секунди тук сяда Волен Сидеров. Предизборни сметки и възможни коалиции. Председателят на партия Атака Волен Сидеров. Енергийни източници и доставки за приоритетите и стратегиите. Министър Теменужка Петкова. Как се справят в болницата в Кюстендил заради ръста на заразените в областта? Казах ви, политическите теми следват в деня започва. Мой гост сега е лидера на Атака и общински съветник в София, Волен Сидеров. Добро утро. Здравейте. Добро утро. Наистина, общински съветник в София, но липсва ли ви Народното събрание? Не ми липсва, особено в тази сграда. Тя за мен е зловеща сграда на ЦК на БКП. И нещо символно има, знаково, че там преместиха Народното събрание, защото това означава все едно ме връщат в комунизма. Аз не знам дали знаете, бях един от дисидентите преди 10 ноември 1989 година. Някакси ми е тежка и потискаща тази сграда и не се чувствам добре, като влязох в нея. Вие казвате като сграда, аз по-скоро го питах като място за правене на политика. Като място за правене на политика не ми липсва, не само, че не ми липсва. Аз при напускането си казах, че не съм съгласен с политиката, която се води, особено в тая коалиция, която сглобих през 16-та година. Вероятно ще стане основно дума за нея, Обединени патриоти. В политиката, която последните, особено 2 години в Народното събрание, като започнем от гласуването на над 3 милиарда за ненужни за България оръжия, като започнем от удължаване на концесиите, срещу които аз се боря, може би от повече от 15 години, особено добива на злато и ценни метали. Милиарди се изнасят от България по този начин. Те ги удължиха на 60 години. Бяха 30-35. И още други такива лобистки закони, те са поредица, които по никакъв начин не се отнасят и не отговарят на това, което хората са очаквали от мен. Особено от партия Атака през годините. И нямаше как да стоя в един парламент, който приема антибългарски закони. Да, но ако не бяхте, ако бяхте в Народното събрание, може би можехте да направите нещо. А да не говорим, ако бяхте и част от управлението все още. Така поставиха нещата. Говоря вече тук, отиваме до бившите ми коалиционни партньори. Те така поставиха нещата, че аз да не мога да направя нещо. Самото ми изключване или промяната в парламентарната група, като председател на парламентарната група, която гласувах да не съм, беше противозаконно. Само, че тогава не можех да го отнеса до съд, тъй като това беше вътрешно парламентарен въпрос. Отнесох го до правния отдел на
на събранието. Там си направиха оглушки, Караянчева също. На кого станахте неудобен, господин Сидоров? Станах неудобен първо на моите партньори, тъй като аз започнах да им посочвам, че не управляват правилно, не управляват в името на народа и на това, за което хората са ни гласували. Когато през 16-та година формирах тая коалиция, защото аз бях създателя, мотора и двигателя на тая коалиция, тогава за да издигнем Каракачанов и да вземем трето място, което той най-добрите си сънища не е мечтал, тогава хората искаха това обединение. И, забележете, за първи път от 30 години една формация патриотична измести ДПС от третото място в парламента. Обикновено ДПС беше трети. СДС, БСП, ДПС. Това са безспорни резултати. Факт. Така. Само, че тук и това, което казвате, вие сте им казали нещо, те не са приели вашата теза, като за лидерска битка ли става дума? Нещо не, лично не, между тримата лидери? Не, принципна идея на битка. Тоест, даже не битка, критика, мога да кажа, защото моята концепция беше поначало да не отиваме в изпълнителната власт пряко. Те и двамата станаха вицепремиери. Което веднага ги отделя, аз исках да бъдем в парламентарната група, да можем да създаваме и да прилагаме политика и законодателна дейност, такава, каквато хората очакваха от нас. Без представителство развиване... в Министерски съвет, а пък сте част от коалиция, как? В Министерски съвет ти можеш да посочиш представители, но не е нужно лидерите на партиите да отиват да стават вице-премьери и министри, както се случи. Това вече само по себе си разби идеята и възможността да създаваме политика, да стоим твърдо зад нея и да караме, да принуждаваме ГЕРБ да я приеме. Защото това, ако бяхме заедно в парламента и тримата, като съпредседатели, примерно, и третата по-голяма група прилагахме, създавахме закони, които веднага ще кажа, касаещи сигурността, концесиите, индустрия българска, повече независимост и така нататък. Неща, които са всъщност са били идейната база на Атака, защото единствената партия с идейна програма беше Атака. То тогава нещата ще бяха да са други. А не както сега. Сега отиването им във властта на тях... Да кажем, че Валери Симеонов вече от 10 месеци беше, не е... Беше принуден да напусне след поредица от гафове. И фактически те потвърдиха поговорката на нашия народ, който казва дай на един човек власт, за да видиш какво представлява. Единият превърна Министерството на отбраната в Агенция за недвижими имоти, уви, за съжаление. Разпродават се безумно на нереални цени. Десетки... Имате ли доказателства за това? Как да имат, да нямаме доказателства? Те са на лице. Непрекъснато ги показваме, правим предавания. Под предлог, забележете, той ги продава, че било скъпо да бъдат поддържани. В същото време, същото време дава 3 милиарда за рисунки на самолети или за някаква бойна техника, която абсолютно... Нали сме партньори на НАТО? Не е нужно. Партньори на НАТО, защо не ни подарят, както Америка, САЩ подаряват на Египет, на Индонезия дори? Не, прибраха си милиардите. Не е ясно тия самолети кога ще ги получим и защо са ни те, вместо някаква друг вид техника. Аз не съм специалист, но знам от специалисти, че с много по-малко пари, много по-ефективно може да се осигурим отбраната. Добре, както и да. Тоест имаме поредица от действия и пред двамата, в които аз бях принуден да ги критикувам, понеже казахте на кого останахте неудобен. Въпросът е, че ГЕРБ в лицето на Борисов, четвъртия партньор, стоеше и гледаше неутрално, така, което в този случай неутралитета означава съпричастност, съглашателство и съдружение. Това са си ваши работи във вътрешната малка коалиция. Защо ГЕРБ да се намеса? Не са наши, не са вътрешни работи, тъй като тук ставаше дума за управлението на страната. То си продължи, но в лоша посока. Не случайно 6 месеца на площадите бяха хиляди, стотици хиляди хора, които очевидно виждат нередностите в това управление. И тогава да се върнем към началото на нашия разговор. Не може да се каже, че това управление е тръгнало в правилна посока, защото недоволството у хората е осезаемо. То се вижда, няма смисъл да го коментираме по-надълбоко. Но осезаемо е, защото промени, каквито се очакваше да направим, не се случиха. Останаха лобистките закони, останаха обществените поръчки с привкус на корупция, останаха всички тези
явления, които хората ги отвръщават. И накрая се дискредитира понятието патриоти даже. Защо оставихте вашите съпартийци от Атака сами, без лидер в Народното събрание, отидохте да ставате общински съветник в София? Вместо да се борите отвътре, в парламента, с нередностите, които маркирате сега. Значи те взеха решение, че аз няма да бъда председател на групата и съм изключен от групата. Но може да си депутат. Какъв е проблем? Е, съвсем друго е да си с парламентарна група, друго е да си необвързан депутат, който всички заедно имат право на 5 минути изказване. Съвсем други са условията просто. Това е безспорно. Така че аз бях отстранен от възможността да присъствам парламентарно, пълноценно, да бъда този парламентарен политик, който хората познават от години и на когото са възлагали надежда и доверие. Тогава какво от тук нататък? Бъдещето на Атака какво е? От тук нататък... каквото Сабе покаже, Атака си Атака. Аз не мога да кажа бъдещето, какво ще се борим. Ние сме, аз лично съм роден боец и ще си помру боец, така че хората се делят, знаете, на бели мишки, които тичат по коридора на лабораторията, такива, които се възпротивяват на несправедливостите. Водите ли разговори за коалиция в момента, заявяване заедно с някого на изборите? За нашите активисти и за моите колеги и съратници, думата коалиция вече под така по-специален поглед, тъй като сме се напатили. Общо взето наделява мнението да отидем сами на изборите сред моите съратници. Въпреки това аз оставам една врата за разговори с формации, може би по-скоро граждански. Които няма да ги изреждам сега, за да им предизвикам данъчни проверки и турмоз от ДАНС, с които да направим един по-широк фронт на действително националистически, консервативно мислещи хора, които искат България да не бъде с протегната ръка за европомощи, които след това се раздават на наши фирми, а да бъде държава, в която се произвежда, има надбавена стойност, която си стопанисва подземните богатства, защото ние сме... Но ВМРО и НФСБ, сам за да изчерпваме тази тема, те затворена страница ли са за вас като партньори? Какво за ВМРО? ВМРО и НФСБ затворена страница ли са за вас като партньори в бъдещо явяване на изборите? Да не говорим за управление след това. Те си я затвориха тази страница. Аз ви казвам, аз бях този, който 16-та година ги обедини. Аз бях този, който преодолях неразбориите до тогава, несъгласия, ако щете и караници. Махнах с ръка и казах, дайте да го оставим назад. След което обаче те го провалиха, защото влизайки във властта, пак ще го подчертая, тогава човек се вижда какво представлява. Моето мнение беше да не влизат във властта пряко. Може би тогава щяхме да спасим от девалвация понятието патриоти. Защото сега, извинявам се, тази дума вече при хората предизвика негативни асоциации. Това е миналото. Аз се опитвам да ви насоча малко и към бъдещето, и към изборите да погледнем, а и след изборите, разбира се. Казвате, че вашите симпатизанти дори сега повече приемат и тезата да сте сами на изборите. Само, че социолозите не ви отреждат много гласове. Около 1% се движате. Те, социолозите винаги са очертавали някакъв такъв процент за нас преди избори. И винаги се оставят едни скоби, в които казват от Атака всичко може да се очаква, така че... А какво може да се очаква от Атака? Може да ги поздравя само социолозите, да са живи и здрави. Ами да се очаква да си бъде това, което хората са свикнали да виждат. Една идейно добре поставена политическа партия, която държи на своите принципи от 2005-та, от която я създадох до днес. А те са България независима, суверенна, със собствена индустрия и възможности за доходи, които да са не 5 и 10 пъти по-ниски от средноевропейските, а равни. Това е възможно да стане, ако се управлява страната от едно разумно, компетентно и може би по-младо на възраст поколение. Аз съм за това. Аз не съм претендент и с амбиции за власт, но искам моя опит и добър, и лош, и горчив, и всякакъв да послужи на тези хора, които виждам, че ги има и ги виждах и по площадите, виждам ги и навсякъде. Те са способни българските млади хора. Ще работите ли за това, ако останете извън парламент? Да, разбира се.
пак ви казвам, аз нямам амбицията да бъда в някаква форма на властта, но смятам, че не е разумно опита на хора като мен да не бъде използван, да бъде пропилян. Споменах он за 1%, той е важен, защо се отнася до получаването на държавна субсидия. Гръмна един скандал, че сте сред партиите, които не са си върнали над взетите такива пари. Върнахте ли ги? Това не е скандал, това е изкуствено направен скандал, защото който е в контекста на цялото това внушение, партиите са лоши. Само, че искам да го кажа това на всички, които те го повтаряха години наред. Имаше едно такова шоу, което после то направи също партия. В българската конституция пише ясно, че политическите идеи на гражданите се изразяват чрез политически партии. Не чрез шах клуб, синдикат или фитнес клуб. Чрез партии. Да обясняваш непрекъснато на хората, че партиите са лоши, е вредно за демокрацията. Да, има и лоши, има и добри. Но тук говорим за нещо, сега, за спазване на правила. Вие казвате, че трябва да се спазват правилата. Това и вие така да наречено надземане е решение на финансовото министерство. Ти не можеш да искаш от партиите да връщат нещо, което финансовото министерство е решило, че им се полага. Ако има някаква грешка или нарушение, много моля финансовото министерство да отговаря този, който е разписвал. Освен това, финансовото министерство да върне в бюджета тези надзети пари, а не да се търсят от партиите да са и да се посочат. Ама ако сте ги взели неправомерно, не трябва не да са неправомерно. Не, правомерно са взети. При партиите, при нас няма нарушение. Нарушението, ако го има, е в финансовото министерство. Не са унеси 11 лева на глас, не трябва да се прехвърля на здравата глава, а да се търси отговорности от финансовото министерство. Някой беше ли поставен там под санкции в резултат на ако това е злоупотреба или на написване? Може би трябва да се отговори на този въпрос, но аз ви питам от позицията си на човек, който казва, че трябва да се спазват правилата. Едни вече си върнаха тези надвзети пари. Атака, смятате да не го правите. Кои другите партии. Не сте върнали вие, ДСБ все още не знам и ДБГ. Това бяха изказаните данни. А тия, които са ги върнали, кои са? Те са в парламента. Да. ГЕРБ. ГЕРБ нямат нужда от субсидия. Цялата субсидия на бизнеса е в техни ръце. За съжаление, имаме само минутка до края на нашия разговор. Аз, за съжаление, съм далеч, за разлика от ГЕРБ, съм далеч от далаверите и от другите парламентарни партии, така че при мен е малко по-трудно да разполагам. Естествено, поддържам и медия, поддържаме, всъщност медията вече не е партийна, поддържаме структури, които са единствените структури в тази тройна коалиция, реални. Господин Сидеров, много ви моля за кратък коментар, понеже вече влизаме във времето на новините. Ще подкрепите ли Румен Радев за втори мандат? Аз мисля, че е абсолютно разумно. Не знам дали ще го подкрепя като избори. Че е абсолютно нормално и логично той се кандидатира за втори мандат. Не разбирам тези нападки срещу него. Как? Има ли право? Може ли? Тоест, да ще го подкрепите. Има пълно право да се яви за втори мандат. Да, има право, за той според мен така се оформи като политик. Аз съм му казал и директно, че може да черпи от моя опит и винаги да се допитва, както и на Борисов съм казвал. Но обикновено те рядко слушат тези политици. Като станат някъде във властта, решават, че са в облаците. А после падането боли много. Благодаря ви много. Благодаря ви аз. Волен Сидеров беше гост в нашето предаване. Продължаваме с новините веднага след това енергийната тема. Енергийната политика на фона на геополитическите цели на страната ни. За това ще говорим в следващите минути с министъра на енергетиката Теменужка Петкова. Добро утро. Добро утро. Гостувате ни веднага след като вчера стана ясно, подписахте договор с между АЕЦ Козлодуй и компанията Westinghouse Electric Швеция. Обяснете ни, моля, какво точно подписахме вчера, така че да се гарантира диверсификацията и всичко хубаво тук нататък за нашата страна. Както знаете, диверсификацията на енергийните ресурси е един от основните приоритети на нашето правителство. Един от така елементите, свързани с диверсификацията, е именно диверсификация на свежото ядрено гориво. Това е едно изискване, което България като държава членка на Европейския съюз следва стриктно да спазва. Изискване на агенцията по доставките, изискване на Евратом, което изискване предполага две неща. Под диверсификация се разбира това да имаме разнообразие на източниците за доставка на съответния енергиен ресурс, което означава на първо място сигурност на доставката и на второ място означава конкуренция и конкурентни цени. Когато имаме конкуренция,
Всички печелят от това и най-вече българските потребители и българският бизнес. Така че вчера се подписа един много важен договор, който на практика прави необратим процеса по отношение на диверсификацията на свежо ядрено гориво. Вчера се подписа договор, с който се даде началото на втория етап между взаимоотношенията между АЕЦ Козлодуй и Уестингхаус по отношение именно на този процес. От тук нататък предстоят да се изготвят поредица от анализи, свързани с безопасността. Уестингхаус ще направи съответните анализи, съвместно с колегите от АЕЦ Козлодуй ще работят и така до момента, в който Агенцията за ядрено регулиране ще лицензира горивото на Уестингхаус и ние ще разполагаме с още един източник за доставка на този изключително важен енергиен ресурс. Последните години, винаги, когато се говорим за енергетика, важните проекти, по които работи и страната ни, става дума за тази диверсификация, различните източници и прочее. Има ли в момента обаче такава реална? Както споменах, диверсификацията е наш приоритет и той не е случайно е такъв. Може би нашето правителство е единственото правителство, което е заложило с такъв голям акцент диверсификацията в своята управленска програма. И резултатите, които успяхме да постигнем, са наистина факт към днешна дата. Изключително важно за нас беше това да успеем да диверсифицираме източниците за доставка на природен газ, защото знаете, че тази суровина е изключително важна както за индустрията, така и за битовите потребители. От цената на природния газ зависи до голяма степен доколко конкурентоспособна ще бъде и българската икономика. Затова за нас беше изключително важно да работим в тази посока. Влиза ли азерски газ в България в този смисъл? Да, може би това е една тема, която също трябва да обясним и да отделим специално внимание, защото напоследък се чуват поредица от спекулации, коментари на експерти, така наречени енергийни, които така си позволяват в известна степен да манипулират общественото мнение. Вие знаете, че България има сключен договор с Азербайджан за доставка на 1 милиард кубични метра газ годишно за срок от 25 години. Идеята и смисъла на изпълнението на този договор е пряко свързан с реализацията на проекта ТАП на Трансадриатическия газопровод и връзката с интерконектора Гърция-България. Входната точка на доставка на азерската газ е именно Комотини. Това е входа на интерконектора Гърция-България на гръцка територия. Имайки предвид това, че проектът към настоящият момент все още не е построен изцяло и не е въведен в търговска експлоатация. А кога трябва да бъде? Надявам се до края на, даже не до края, договорът с нашите така контрагенти от гръцка страна приключва края на април. Те са депозирали искане за признаване на форс-мажор по отношение на пандемията от COVID-19. В момента юристите и от двете страни работят по този въпрос, но това, което трябва да се случи, този проект трябва да бъде приключен до края на тази година и да бъде въведен в търговска експлоатация. Така че, за да можем ние да изпълним своя ангажимент за диверсификация и да можем да създадем максимално добри условия за българския бизнес и българските потребители, влязохме в преговори с компанията от Азербайджан, за да можем временно да променим входната точка на доставка. И за радост успяхме да го направим с колегите от Булгаргаз. Те се явиха на търг в Гърция. Спечелихме определени количества, такива каквито позволява и самата техническа възможност на гръцката газопреносна мрежа и сключихме допълнително споразумение към договора с Азербайджан, на база на което въз основа на спечелените съответно количества природен газ, ние подписахме допълнително споразумение и получаваме азерска газ към настоящият момент. Изпълнява се договора, свързан с доставките на природен газ от Азербайджан и България има реална диверсификация. Това, между впрочем, ни позволи ние към настоящият момент да имаме една от най-конкурентните цени на природния газ. Точно това ще да ви питам, на какви цени в момента, за какви цени става дума? Цените на природния газ в България са значително по-ниски от тези на борсите към настоящият момент. И това се случи благодарение на двата договора, които имаме и които изпълняваме. От една страна предоговорените условия по договора с Газпром, съответно променената формула на база, на която се изчислява цената на природния газ. И от друга страна договора, който изпълняваме с Азербайджан по отношение доставките на тези количества природен как газ. Как потребителите усещат всичко това, което казвате? Потребителите усещат всичко това по цената на природния газ. Бизнесът го усеща по това, като направи преглед и анализ на това какви са цените на съседните борси. Разликата е очевидна. Има ли по някакъв начин влияние и пандемия?
пандемията от COVID-19 на тези пазарни цени? А със сигурност пандемията от COVID-19 се отразява така навсякъде, във всички сфери от икономическия живот. Няма как да не се отрази по отношение на пазарите на природен газ. Имаше един период от време, в който поради свиването на икономиката в световен мащаб, потреблението на природен газ беше силно намаляло, но към настоящият момент това, което се наблюдава като тенденция, е съживяване на икономиката и съответно покачване на търсенето на природен газ и с това се покачват съответно и цените на световните пазари. Към друга важна тема. АЕЦ Белене. Пак ли изоставихме този проект? Не, не бих казала, че проектът е изоставен. Вие знаете, че има решение на българския парламент. Това решение съгласно Конституцията е задължително за изпълнение. Така че това, което ние правим към настоящият момент е да направим един анализ по отношение на възможността да използваме в максимална степен оборудването за АЕЦ Белене, тъй като процедурата може да приключи успешно, може да не приключи успешно, но ние трябва да търсим вариант, който да даде сигурност на нашата енергийна система. Поради тази причина и имайки предвид това, че настъпиха така много съществени факти по отношение на седми блок на АЕЦ Козлодуй, след като процедурата за Белене беше стартирана, а именно влезе в сила ОВОС-а, положителната оценка по отношение на ОВОС е факт. В началото на февруари 2020 година Агенцията за ядрено регулиране издаде одобри площадка номер 2 на АЕЦ Козлодуй. И това на практика така беше един много ясен знак, един много ясен стимул за нас, за да направим анализ и да проверим дали оборудването, което е за АЕЦ Белене, тъй като то също е включено като една от технологиите в рамките на ОВОС-а, може да бъде използвано и за седми блок на Козлодуй. Ако се използва обаче за АЕЦ Козлодуй, тогава без оборудване, как ще има АЕЦ Белене? А това, което в момента правим, след като излезе техническия доклад и експертите са категорични, че няма техническа пречка това да се случи, в момента, отново с решение на Министерски съвет, сме възложили правен анализ, икономически и така финансов анализ по отношение на тази възможност. Когато са налице резултатите, разбира се, ние ще влезем в парламента и там ще бъде взето окончателното решение. Нищо не е окончателно за АЕЦ Белене, поне с такова впечатление остават хората. Веднъж го започваме, спираме, лош е проекта, пък хубав е проекта. Затова някак си не можем да се ориентираме. Вижте, България има необходимост от нова ядрена мощност и това е безспорен факт. Имайки предвид политиката на Европейския съюз по отношение на постигане на климатична неутралност на ниво Европейски съюз до 2050 година, единственият шанс, единствената възможност за нас е да постигнем тези цели, развивайки ядрената си енергетика. Това е енергетика, която произвежда електрическа енергия без да генерира емисии. Да, госпожо Петкова, но защо правителството, нито едно правителство до момента, просто не каже твърдо позицията си за този проект? Наистина лавираха мненията от един гьол до много перспективен проект. Ами, факта, че колегите от Уестингхаус, които така имат много сериозен опит в областта на ядрената енергетика, заявиха категорично, че те биха участвали в, ако разбира се, правителството, парламента взема такова решение, биха участвали в реализацията на седми блок на АЕЦ Козлодуй с наличното оборудване за проекта АЕЦ Белене, е достатъчно ясна оценка по отношение на това, че това оборудване наистина има всички така технически параметри, които го правят изключително надежно, изключително безопасно като оборудване и като технология. Тоест, на въпроса, кое е по-добро, вие казвате по-добре да отиде оборудването в АЕЦ Козлодуй и за сега Белене да се остане на друг. Не казвам такова нещо, казвам, че в момента се извършва анализ по отношение на правната рамка, по отношение на финансово-икономическата обосновка на такъв един вариант и такъв един проект. Това са варианти, които ние разглеждаме и този вариант, който е по-изгоден за нас, разбира се, ще бъде внесен в парламента и парламента ще вземе финалното решение. Да, защото много експерти казаха, че по принцип наистина е доста по-разумно, доста по-икономически изгодно в момента това, което се прави от енергийна гледна точка, да отиде там оборудването. Само, че някакси все още не се разбра откъде дойде този завой в политиката. Аз не бих казала, че това е завой в политиката. По-скоро, както вече споменах, настъпиха обстоятелства, които наложиха ние да реагираме и то да реагираме бързо, защото темповете, с които се развива така наречената зелена сделка, просто ни притискат и ние трябва да реагираме адекватно и максимално бързо. Това всъщност беше причината, поради която ние тръгнахме в посока да анализираме както техническата възможност за този вариант, така в момента правим и анализ по отношение на финансово-икономическия ефект от реализацията на подобен вариант и съответно правната рамка, която е много важна, тъй като тук трябва да се направи един много сериозен преглед на европейското законодателство в областта на ядрената енергетика. Имате ли някакво притеснение? То е много специфично. Ами тук става дума за друг
друг проект. Това ще изисква стартиране на процедурата по нотификация пред Европейската комисия, одобрение. Това са все важни неща, които трябва да изследваме, за да можем да преценим кое е най-доброто като вариант за нас. Но безспорно България има необходимост. Кога ще отдам тези анализи? Предполагам, че до месец юни, може би до края на месец юни, ще бъдем готови. Тоест вече с един нов парламент, който трябва да взима решение от тук нататък. Ами вижте, аз смятам, че когато става дума за енергетика и когато става дума за националния ни интерес, какъв е парламента, е така, не е най-същественото. Смятам, че когато се излезе с конкретните аргументи, когато специалистите кажат своето мнение, то тогава парламентът ще вземе това решение, което е най-добро за България. А има значение как е парламента, защото обвиненията бяха всъщност за това, че сега малко се прави реверанс към американските ни партньори, имайки предвид другите ни проекти за газопроводите, които до момента стана дума. Како ви обяснявате това? Нашите американски партньори са наши стратегически партньори. Нашето партньорство в областта на енергетиката е наистина стратегическо. Това е една от темите, които влезе в стратегическия диалог между България и Съединените американски щати, но ние, разбира се, следваме нашия национален интерес, съобразявайки се изцяло с европейските приоритети в областта на енергетиката и с европейското законодателство. Като споменах всичко това, знаем за турски поток, балкански, както преминава през нашата страна, и заплахите и за различни санкции, които могат да бъдат наложени. Има ли все още такива предупреждения? Това, което със сигурност знаме, че проектът Балкански поток е изграден на база на европейското законодателство при стриктно спазване на абсолютно всички европейски изисквания по отношение на регулаторната рамка на този проект, по отношение на законодателството в областта на обществените поръчки и по отношение на директивата, свързана с природния газ. И понеже споменахте Балкански поток, само ако позволите един коментар, тъй като така се злоупотребява много с темата, свързана с разширението на газопреносната инфраструктура на територията на страната, включително и в отчета на президента Радев онзи ден чух коментар по тази тема. Така съм много изненадана от такъв един коментар. Наред с цялото негативно отношение към работата на правителството, аз нищо друго не чух в този отчет, освен изключително негативно отношение към работата на правителството. Това е тотално отричане на всичко това, което е направено. Аз смятам, че така достойната и държавническа позиция изисква, дори когато твой политически опонент е направил нещо и то е добро за страната, добро е за България, трябва да бъде така отдадено необходимото внимание, да се признае това и да се върви напред, защото всичко това, което ние правим във всяка една област, не само в енергетиката, е единствено и само в интерес на българските граждани. Какво ви се седна от думите на президента? По отношение на думите на президента, който, ако правилно цитирам, използва думата, че в това разширение на газопреносната инфраструктура са заровени 3 милиарда, бързо са заровени, като са неглижирани другите интерконекторни връзки. Аз категорично не съм съгласна с формулировката заровени. Сумата, която е инвестирана в този проект, който включва цялата линейна част плюс две компресорни станции, е 2 милиарда и 600 хиляди лева. Това е сумата. Що се отнася до въпросите, които постави президента и който иска да получи яснота по отношение на финансово-икономическите параметри и ефекта, кога този проект ще се изплати. Това, което аз трябва да поясня, както и за господин президента, така и за други анализатори, които спекулират на тази тема. Хората трябва да знаят. На първо място, такъв един проект в областта на природния газ никога не се реализира самоцелно. Европейското законодателство е изключително рестриктивно в тази посока. Всеки един такъв проект трябва да се реализира единствено и само ако има икономическа обоснованост от неговото съществуване. Ако има интерес от това да се транспортират определени количества природен газ или съответно този интерес покрива и финансовия интерес на този, който ще изгради инфраструктурата. Комисията за енергийно и водно регулиране, така както предвижда нашето национално законодателство и европейското законодателство, е взела решение, на база на което е определила както необходимите приходи, които ще бъдат необходими на Булгартрансгаз, за да изплати тази инвестиция, така и нормата на възвръщаемост. Накратко казано, има смисъл този и друга много важна тема. Дай хората трябва да знаят. Това, което е инвестирано в този проект, са 2 милиарда и 600 хиляди лева. Приходите, които очакваме за срока на договора, двата договора, които имаме към настоящият момент, са над 9 милиарда лева. Това, което ще се изплати като инвестиция, е за срок от 10 години. Тази инфраструктура може да се използва
повече от 35 години. Така че хората трябва да знаят, че това, което е направено, е в интерес на България и то ще носи ползи десетилетия напред. Добре, тези срокове, които споменахте, защото винаги, когато стане дума и за този проект конкретно, някак си в бъдеще неопределено време, някога ние ще спечелим нещо. Ето, аз казвам конкретни числа. Още повече, когато беше взето решението за актуализация на енергийната стратегия, защото за да тръгнем в тази посока, ние имаме решение на българския парламент. Да. И в това решение има и финансовата обосновка, и всички параметри. Така че господин президента може да се запознае с тази информация. Този, който взима решенията, е запознат и информиран с всички параметри на проекта. Да поговорим малко и за зелената сделка и въглишните централи, нещо, което е доста важно за нашата страна. Да не говорим за хората, които и работят в Маришкия басейн. Всъщност, в момента водят ли се все още преговори за прекратяване на онези дългосрочни договори за изкупуване на електроенергия от така наречените американски централи? Друг път също сме имали възможност да коментираме в това студио значимостта на въглишните централи за България. Те са много важни за нашата електроенергийна система, за енергийната сигурност на страната и за нашата национална сигурност. Тези централи произвеждат 46% от необходимата електрическа енергия за България. Тоест, ние не можем да неглижираме това какво се случва с тях. Поради тази причина, към настоящият момент, ние водим преговори много активни с Европейската комисия, с екип, който се състои от представители на дирекция енергетика, дирекция конкуренция, по отношение на предоставянето на България на механизъм за капацитет. Този механизъм за капацитет, така както е предоставен на редица други европейски държави, ще позволи на България за известен период от време да подпомага, да предоставят държавна помощ, така да се каже, за да могат тези централи да работят, да функционират нормално. За да получим този механизъм за капацитет, Европейската комисия иска от нас да направим няколко много важни пазарни реформи в сектора. Първата и най-важна реформа, която трябва да бъде направена, е пълната либерализация на пазара на електрическа енергия на едро. Срокът, който ние също сме си поставили, комисията е информирана за това и той е регламентиран в закона за енергетиката, е 1 юли 2021 година. Между другото, промените сега в закона за енергетиката не минаха. Някой от тях, да е? ДПС, например. Да, аз смятам, че на промените, които бяха предложени, наистина те дават посоката. Това ще бъде, това е посоката на практика, за да вървим към пълна либерализация на пазара на едро. Това са стъпките. Но смятам, че трябва да се изчака, за да могат да бъдат уточнени някои други важни въпроси, които стоят пред нас. Един от тях е свързан именно с дългосрочните договори с нашите партньори от двете американски централи. Наред с това, това е много сериозна реформа, която се нуждае от широко обществено обсъждане. Така че моето мнение е, че такъв един, такава една промяна в закона трябва да се случи след много широко обществено обсъждане. Да, но именно с тези промени, които бяха предложени, се отвори този въпрос за дългосрочните договори, за прекратяването им всъщност, и то без някакви големи глоби и неустойки с американските централи. За това ви попитах. Да, едно от изискванията на Европейската комисия е именно това, ние да разрешим въпроса с нашите партньори по отношение на двете американски централи. Тоест, ние трябва да стигнем до споразумение. Нашата нагласа и нашето желание на такъв един, такова едно разрешаване да премине през защита на интересите и на двете страни. Така че от тук нататък и в момента всъщност са в ход такива разговори и аз се надявам, че ще бъде намерено най-доброто решение. Те дълго продължават обаче. Отдавна го говорим. Да, така е. Резултат, да, така е. Така е, но това са, имайте предвид, едни много така сложни договорни отношения от една страна и от друга страна така значението на тези централи за електроенергийната система на страната. Тогава да ни ориентирате трябва по-скоро на къде вървят преговорите? Ще се постигне ли компромис и договорка, така че да са доволни двете страни? Мога да кажа, че аз се надявам, че ще бъде постигнато наистина едно добро решение, компромисно решение и то ще бъде в интереси на двете страни. Госпожо Петкова, в минутката, която ни остава, едно от притесненията на хората, на всички нас като потребители е, че няма да мине много време и съвсем скоро всъщност ние ще купуваме ток и то на много скъпи и високи цени, а не както сега и дори да продаваме. Опасенията за това реални ли са? Каква ни е стратегията изобщо? Да, на практика, за да не се стигне до там България да стане вносител на електрическа енергия, при положение, че сега сме нетен износител и, така да се каже, почти целият регион разчита на нас, на производство на електрическа енергия от България, ние трябва да мислим именно в посока изграждане на нови базови мощности, беземисионни. Развитие, разбира се, и на зелената енергия, тя е бъдещето, без нея няма да можем да се справим, но в същото време развитието на беземисионна енергия и това да направим всичко възможно да удължим максимално
дълго живота на нашите въглищни централи, защото те са основен стожер за нашата електроенергетика. Благодаря ви за този разговор. И аз благодаря. А сега към един обещан сюжет в днешния ни ефир. Разказахме за него и по-рано в социалните мрежи. Жители от квартал Гевгелийски, които живеят в района на Западен парк, се оплакват, че един от входовете на парка е почти непроходим. Както знаете, продължава и ремонта на Западния парк, но дали тази алея ще бъде направена, защото до момента не са предприети действия, ще ни каже сега Стела Илиева. Добро утро от Западен парк. Всъщност хората, които искат да минат, т.е. да стигнат до Западен парк, минават през ето този прелез от улица Богданци. А след малко оператора, като се обърне, ще ви покажа каква всъщност е алеята, за да могат те да стигнат до самия Западен парк. Тук до мен са се събрали родители, които се оплакват, че не могат да преминат с количките си. До мен всъщност е Радослава, добро утро, което ни подаде и сигналът. Какъв всъщност е проблема? Той всъщност е видим ден, но все пак разкажете ни от колко време е така. Този проблем съществува от 40 години, въпреки този дълъг и продължителен ремонт, който беше направен. Тук тресавището продължава да ни възпрепятства достигането към алеите. В момента даже са малко локвите, но при един дъжд тук става море и абсолютно ние нямаме подход към парка. И искаме да, понеже целият квартал няма от никъде откъде да влезе, освен с парашут към този към асфалтираната част. Искаме да бъде изградена нормална инфраструктура, която целогодишно и при дъжд, и при сняг да ни дава възможност да стигнем до тия зелени площи, защото в момента това е невъзможно. На снимката, която ни изпратихте, всъщност се вижда, че има много вода, която според вас май извира. Ами да, тя извираше водата. Да не говорим, че не е направена нормална пътека, както виждате, до асфалтираната алея, въпреки този ремонт. И просто е редно да се направят шахти за отводняване, като във всяка европейска държава. Нали? Смисъл, то насякъде се краде, но тук просто се преяжда. И крайно време ние да имаме достъп, защото това е платено от нашите данъци. И е доста обидно. Направо е подигравка с гражданите. Трябва да заобиколите, откъде трябва да С парашут да влезнем. Отгоре просто трябва да ни спуснат към асфалтираната част. Другия вариант е от към Люлин, които са най-големия квартал на София, но им направиха вход за парка след, може би, този парк е на 50 години. Чак сега е един вход, подчертавам. А тук този вход, който е прелезе, свързва не само Гевгелийски, свързва квартал Илинден, Света Троица, Красна Поляна и Разсадника. Значи никой жител на тези райони, да не коплаци, няма право на нормален достъп към парка. Те искаме да се изгради нормално преминаване, да не говорим, ние сме с близнаци, както виждате, имаме и други майки, да не говорим, че хората с увреждане пък изобщо нямат никакъв достъп до зелените площи на София. И това е просто недопустимо за една европейска държава. Само да ви отговоря на въпрос, значи ако трябва да заобиколим, ние деца сме през един блок тук живеем, значи аз трябва да ги натоваря на колата, да ги закарам до Сливница и оттам с количката да влезем в парка, което не мисля, че е редно. Този парк е от 50 години и никога не е имал нормален достъп до него. Тази пътечка, която в момента виждате, е така от 50 години. Тоест този ремонт, който е за 11 милиона, в никакъв случай не е включил достъпа на всички тези квартали, за които преди малко говорих, към асфалтираната част, към алеите, което е недопустимо. Този проект първо се проточи вече 3 години, знаят всички. Трябваше да приключи 2019-та. Отделно вече има 6 милиона глоби, които нали, Столична община плаща. Едно към региони и развитие, друго към Министерство на строителите, което всичко прочертавам са глоби. И тези глоби отново са от нашите джобове. И това е престъпно. Благодаря ви. Тук до нас е Димитър Данчев, директор на дирекция Зелени системи към Столична община. Добро утро! Планирано ли да се направи тук алея? Добро утро. Вижте, тази алея не е включена към проекта на Западен парк, тъй като този така наречен подход, който хората използват от квартала, той е нерегламентиран и няма как ние да изградим алея, която да води към нещо, което е нерегламентирано. Сами видяхте, че преди малко мина, преди около 10 минути мина влак, който изобщо не намали на това място, така че няма как ние да насочваме хората към нещо, което е опасно за самите тях. Предвидено е да се направи такова съоръжение по-надолу, където проектът е предвидил и изградил алейна мрежа, която стига до това място. Вече, тъй като
ЖП линиите и сервитутите около тях са собственост на НКЖИ, а съоръжението съответно трябва да бъде изградено от тях, така че да могат хората безопасно да преминават. Ето и в момента идва влак, сами може да заснемете как той няма да намали на това конкретно място. Следователно това е нерегламентиран такъв подход и няма общината как да го направи. Относно водите мога да кажа, че знаете, през миналия месец многото валежи, снегът, който падна преди около 10 дни, в рамките на 2 до 3 дни се стопи изключително бързо. Тук почвите в парка са смолници. Това са изключително тежки глинести почви, които много бързо набъбват, набират в тях вода, която в последствие не може да пропива надолу, а се движи по повърхността. Наклонът на парка следва, идва от лесопарка към Сливница, посока Сливница към парковата територия. Водите се движат отгоре. Добре, мога ли само, да ви... За така и такива заблатявания в зелените площи. Мога ли само да ви попитам, тъй като хората все пак казаха, че това е най-близката точка, от която могат да минат, да, и единствена всъщност, която могат да минат от тук, защото им е по-близо. Не може ли да се измисли някакъв вариант, в който те да могат да преминат от тук? Ще обмислим някакъв вариант, но със сигурност не мога да кажа, че ще направим алея с трайна настилка, тъй като, пак казвам, това е нерегламентиран подход. Ние не може да насърчаваме хората да минават към място, което е опасно за тях. Сами, пак казвам, видяхте влак. Добре, но виждате, че през годините те самите казаха, че си минават от тук. Тоест това нещо не трябва да се проучи, да се види откъде минават хората. Пак казвам, това място е нерегламентирано, то е опасно и няма как ние да насочим хората насам. Поради тази причина ще помислим как тук, след като водата, след като изпръхне почвата и има възможност тук да се извършват определени дейности по тази настилка, ще видим как тя евентуално можем да я оправим, но със сигурност няма да направим такива основни подходи към това място. Да, искам да попитам, в Европа не вали ли, няма ли смолници и така нататък. В смисъл, там няма отводнителна система ли? В смисъл, как е възможно да говорим за такива неща? Това е абсурдно. Ние не сме аборигени, за да живеем в такава кала и в такива тресавища. Този проект струва 11 милиона. За тия 11 милиона трябваше да направят отводнителна система, за да не става тук кал и така нататък. Абсурдно е вие да ми говорите, че понеже вали, ние тук ще бъдем в тресавище. В цяла Европа вали, в България даже много по-малко. Хората им се отопляват тротуарите и така нататък. Няма заледени пътища, насякъде има подход за майките с колички. Аз искам да кажа, освен това, че аз в метрото не мога да се движа, понеже имам близнаци. И просто цялата инфраструктура е скандална. Аз имам един отговор на господина, само на вашия довод, дето... Не е било законно. Да, е законно, просто е нерегламентирано. Да, но... Са поставени тези неща, защото са ставали през годините много инциденти на тези места. Няма някакъв по-централизиран подход тук. Всички минават от всякъде и на много по-опасния завой, отколкото тук, където има видимост. Тук е най-безопасният вход. Да. Това исках да кажа. И просто е редно една пътека, за тия 11 милиона трябваше 300 пътеки да направят нормални. От всички проходи, нали, хората да имат достъп. Това е скандално в момента, че въобще се обясняваме. Ние сме в Европейския съюз 2021 година и говорим, че има много валежи и много смолници. Просто нямам коментар. Само да отговорите. Ами, аз казах каквото трябваше. Просто... Това ще се обмисли и вариант. Ще обмислим някакъв вариант да поставим някакви плочки тук, но пак казвам, няма да направим алея, която да е както с асфалтовите, гранитните плочи или с посипката. Ще обмислим някакъв вариант. В същото време ще го съгласуваме това нещо и с НКЖИ, тъй като това съоръжение те са го направили през годините, но пак казваме, този подход не е регламентиран и е опасен за всички живущи. Благодаря ви. Както разбрахте, ще се обмисли вариант, в който да може да се изгради алея и да може да стане безопасно преминаването през този прелез. А иначе официално се очаква да се открие вече завършения ремонт на Западен парк след 3 март тази година. Това е от тук.
С нетърпение очакваме да го видим вече ремонтиран и вече официално открит Западния парк. Видяхте, имат обаче хората определени още искания и притеснения. Надяваме се, че ще бъде взето разумното решение и безопасно за всички, разбира се. Сега отиваме в Кюстендил, защото града е сред областните центрове в страната, който в последните седмици е с висок брой на заразени от коронавирус. Чухте го това вчера и на пресконференцията. Каква е ситуацията в кюстендилската болница? Ще ни каже сега Надежда Цинцерска. Добро утро! Само през изминалото денонощие новозаразените са 44 в Кюстендилска област. Каква е ситуацията днес обаче и как се справят лекарите? Ще чуем от управителят на болницата, доктор Александър Величков. Доктор Величков, определихте ситуацията като тежка. Такава ли е? Да, такава е. В последната една седмица имаме много бързо покачване на броя на заразените болни в Кюстендил, а оттам и броя на настанените в болнично лечение. Колко са настанените в болницата към момента и в какво състояние са те? Към този час имаме настанени 61 човека за болнично лечение, от които 3 са в реанимация в крайно тежко състояние и интубирани. В последната седмица бройката на настанените за болнично лечение нараства ежедневно с около 10%, като всички, които са настанени за болнично лечение, са с усложнение на COVID-инфекцията, с пневмонии, с дихателна недостатъчност и с нужда от кислородолечение. Имате ли достатъчно медикаменти и достатъчен медицински персонал? Имаме достатъчно медикаменти, ние сме се подготвили за тежка ситуация. Имаме в момента работещи 2 COVID отделения плюс реанимация за тежко болните. Справяме се с персонала. Ние през месеците ноември-декември бяхме в една подобна ситуация, когато имаше също много болни. Разликата е там, че тук скоростта на нарастването е по-голяма, отколкото през месец ноември. Колко легла към момента имате свободни? Към момента има настанени 61 човека, като сме подготвили 90 легла за настаняване, като разбира се имаме план при влошаване на ситуацията да разкриеме още легла, толкова колкото са необходими. Според вас каква е причината за бързото покачване на заразените във вашата област? На какво се дължи? Трудно мога да кажа, но от прегледите, които извършвам на такива болни и контактите с тях, смятам, че основно се заразяват в битова среда, в семейството и на работата, където работят. Като скоростта на заразяване и разпространение е доста по-голяма, отколкото в есенните месеци на миналата година. Наскоро имахте доброволци. Болницата ви нуждае ли се от нещо, от още лекари или от още доброволци? Каква е ситуацията? Всяка болница се нуждае от още персонал, включително и ние, но знам, че няма откъде да дойдат и трябва да се справиме с наличния персонал. Надяваме се да не запълните капацитета на болницата, за да... И аз се надявам, въпреки всичко, се готвиме за лоши варианти. Благодаря. Чухме каква е ситуацията. Ако се запълни капацитета и се наложи, болницата е готова да разкрие още легло. Надяваме се, че нещата и в Кюстендилска област ще се овладеят, защото наистина там беше най-критично като обявена точка от Националния оперативен щаб вчера. Сега обаче с нещо, надяваме се, доста по-положително. Продължаваме в студиото. Изпълнителната агенция за насърчаване на малките и средните предприятия в партньорство с Българската търговско-промишлена палата, Асоциацията на индустриалния капитал в България, Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България, Българската стопанска камера и Българската национална телевизия обединяват усилия в инициативата «Твоя избор има значение». Избор за какво и как всички ние всъщност можем да бъдем полезни. За това ще говорим в следващите минути с доктор Бойко Таков, изпълнителен директор на Изпълнителната агенция за насърчаване на малките и средните предприятия, и Радосовет Радев, председател на Българската стопанска камера. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Как пандемията се отрази на износа на български стоки? Да поговорим за това, защото тук става дума именно за насърчаване да купуваме български стоки. Пандемията, разбира се, се така отрази негативно на износа. Това съответно го виждаме и в вноса, и износа, и вноса имат спад. Бих казал, на първо място, все пак искам, така започвайки този разговор, да благодаря на господин Радев, на господин Цветан Симеонов, на господин Велев, на господин Евгений Иванов и на господин Кошулков, разбира се, за така съвместната ни инициатива, която стартирахме. А относно износа,
Разбира се, че има спад. Това е съвсем обосновано. Ние виждаме в целия свят макроекономическите показатели на държавите как се движат. И в този ред на мисли, нашите наистина, независимо, че има спад, са сравнително доста добри сравнени с и други европейски държави и с други държави в света. Точно поради тази причина така стартираме и тази кампания, защото искаме да подпомогнем нашите български компании, български производители, които наистина претърпяха вреди от така ограниченията, които тази пандемия наложи за изнасяне на тяхната продукция. Господин Радев, можем ли да откорим кои стоки бяха най-засегнати? Реално няма стокова група, която да не беше засегната. И така, симпатичното в тази идея е, че българската индустрия не спя да произвежда. Не в онези обеми, в които го правиш. Проблемът беше пазара, реализацията на произведеното. Значи, ако си спомняте, средата на миналата година, един от най-големите проблеми беше не самото производство или не неговото купуване в странство, а как стоката, произведена в България, да стигне до германските, да кажем, едрови търговци. Така че в един момент се оказа, че в България е произведено, но не продадено. Това, разбира се, направи втори удар върху индустрията, защото на практика се лиши от реализирането на произведена продукция, която не може да стигне до пазарите. Първия закон за насърчаване на местната индустрия стана на 126 години миналия понеделник, на 25 януари. Тогава в Малото княжество индустрията, почти несъществуваща, е имала нужда от държавна закрила, подкрепа. Даже политиците тогава са били атакувани, че апострофирани за поведението си, че правили протекционистична защита на българската индустрия. Тя била много смешна. Българската индустрия тогава е 345 предприятия. Всичко на всичко. В днешно време такава активна роля на държавата е абсолютно забранена заради договор за членство в Европейския съюз. Ние трябва да дадем равни пазарни условия на всеки производител в Европа, на собствения си пазар, както респективно нашите производители имат такава същата реципрочност в европейските пазари. Да, но в пандемията видяхме, че европейски страни подкрепиха доста бизнеса си на местно ниво. Това е така, но не с забраната или с налагането на ограничения за конкуренцията на собствена територия. И затова в такива времена държавите могат и да защитат индустрията си, именно подкрепяйки ги по един, как да кажа, публицистичен начин. По един начин, в който медиите правят достъпно посланието за защита и развитие на националната индустрия. Спомням си, един български емигрант ми разказваше от времето, когато имаше Българ под експорт, значи при съвет, това е преди 32 години, живееше в Осло. И точно една медийна кампания за това, че трябва да се едат зелените и кисели норвежки домати, и по-скъпи, между другото, е направило така, че българските червени, вкусни, ароматни домати не са се купували в техните бакали, а се купували зелените домати местно производство. И извън така желанието да бъде оценено производството на българските компании, те да бъдат реализирани, действително най-важното нещо в реализирането на производството в България не е само продажбата, не е само ДДС-то, което ще влезе в хазната. Аз вярвам, че в тази кампания ще можем да променим и отношението към българското производство, защото българските производители станаха вече производители на високо качество. Да, но не мислите ли, че по принцип българина се обича българската стока? Търси си и на пазара, на трапезата, да се облече и да се... Когато става въпрос за храния, така. И за нищо друго мислите ли? Вижте, България, примерно, е един от най-големите производители в мебелната индустрия на Европа. Но повече ни е ценят в Европа, така ли? Тук не се купува? Сега, че това тръгва още от времето, когато България става евтиния доставчик на мебели, примерно за Икея. Но сега вече много малко хора знаят, че в България има такива мощности в мебелната индустрия, които правят едни от най-висококачествените продукти. Казвате мебели, аз искам един пример да дам с нещата, които можем да покажем на практика как може да помагаме, защото това е един от добрите примери. Ако е
едно от всеки 10 домакинства в страната закупи български мебели на стойност минимум 200 лева, това ще компенсира изцяло спада в износа на български мебели за 2020 година. Простичко звучи. Съвсем просто и съвсем лесно изпълнимо. Относно, така да продължа и това, което господин Радев каза, наистина се забелязва, че и ние не случайно, така, говорейки за износа, съвсем може да направим пряката връзка с след като тези продукти се изнасят и са така намерили реализация на немския пазар, френския пазар и други пазари, значи безспорно те имат качества и са качествени продукти. Разбира се, в сферата на хранителната вкусовата промишленост традиционно българина обича и вярва в качеството на нашите продукти, но за другите стоки, като че ли понякога залагаме повече на брандовете, на марките, които, разбира се, са наложени. И в тази кампания искаме да... в тази идея искаме да се започне разговор в много различни посоки. Една от тези посоки, разбира се, е точно марките, брандовете. Защото ето както, примерно, мога да дам с текстилния сектор. Тук в България се шият дрехи за най-големите компании в света. Нали, да не ги изборявам. Всички знаеме на... Така, то на... не е и добре да ти казваме, като но, има да, да сега. Но факт е, че след като може да произвеждаме за най-големите марки в света, значи произвеждаме качествено. Проблемът е, че нямаме достатъчно наброй български марки, български брандове. И това е нещо, върху което трябва да се работи, защото добавената стойност остава по този начин, ще бъде тук в България. И нашите производители няма да бъдат толкова зависими от съответните контрагенти на другите пазари. И веднага ще се намеря хора, които ще кажат, тази пандемия се отрази икономически не само на бизнеса, но на всяко едно домакинство. И в крайна сметка не всеки може да си позволи всеки месец да си купи нови обувки, нова дреха, нова мебел, така че да подкрепи дори и да иска бизнеса. Вярно ли? То не беше и необходимо, като цяла година си бяхме затворени вкъщи, за какво са ни обувки и дрехи. Не, разказа на тази инициатива според мен е съвсем навреме и наистина комплименти за националната телевизия, че застанат зад това патриотично дело. Затова, защото всички очакват с края на кризата да се възстанови потреблението. Затова смятам, че разказа е навреме, защото се случва навреме, календарно. Затова, защото, пак казвам, в продажбата в България не е важно единствено и ДДС-то. Значи ние трябва да... В крайна сметка покупката е и такъв и емоционален акт, и ментален, ако да щете. Да се възпитат клиентите. Точно така. И, за съжаление, това го казвам с автокритика и за бизнеса, ние не успяхме, т.е. не винаги успяваме да разкажем успеха на българския предприемач, който, вярвайте ми, за да може да изнася на такива софистицирани пазари, на които вече изнасяме, то отговаря на такива невероятни изисквания, на такива стандарти работят компаниите. Да не говоря, че за частта на българските предприемачи, голяма част от тях инвестираха в изключително сериозна, модерна техника за производство. Тук има предвид и машиностроение, не само мебелната индустрия. И ако това не е произведено с това качество, то никой няма да стигне до пазара. А тук се оказва, че става въпрос за същите качествени продукти, които трябва да бъдат на местния пазар. Но като се говорим и за държавната политика, господин Таков, как се насърчава в момента малки и средния бизнес? Преди малко стана дума в нашия разговор за това, че доста трудно се правят каквито да е било прогнози, кога ще свърши пандемията, в каква икономическа ситуация ще се намира света тогава и така нататък. За съжаление, наистина прогнозите трудно могат да се правят в момента и това е в световен мащаб, разбира се. Тук не знам някой дали би могъл да упрекне нещо на локално ниво. Да, такава е ситуацията. А относно това как се подкрепят малките и средни предприятия, има доста механизми, доста ресурс, които в момента са насочени към тях. Програми, които дори те първа ще се реализират по линия на Европейския съюз, по линия на Реактио, по линия на плана за възстановяване и устойчивост. Разбира се, на прага сме и на влизане на новата стратегия за малки и средни предприятия, която е с хоризонт 2021-2027 година, в която са заложени изключително много така механизми и възможности за подпомагане на малките и средни предприятия. Сега не знам дали да почна да ги изброявам всичките едно по едно. Да, аз надявам, че самите сектори и браншове също си ги знаят, но аз ми попитах по-скоро и виждайки и следейки тенденциите. Кога ще се върнем на периода и на данните от преди пандемията? Трудно е да се каже. В момента всички прогнози, макроекономически най-вече говоря, за световната икономика, са за
покачване за ръст тази година. Разбира се, ние виждаме колко е динамична ситуацията. Радостното за нас в случая е, че наистина спада от миналата година. Ние сме на едно завидно място, бих абсолютно категорично казал, в сравнение с много от големите икономики. Това, разбира се, рефлектира и върху нашата икономика, защото както Германия, както и други големи икономики, това са нашите така най-големи партньори, търговски партньори, и не само традиционно, но и реално последните години. Така че кризата при тях се отразява и върху нас. Господин Радев, няма как не се възползвам от това, че сте тук вчера. Социалният министър Деница Сачева каза, че има леко покачване на безработицата в последно време. Ние го регистрирахме още януари месец. И какво от тук нататък може да се направи, за да се овладеят в нивата, в които все пак няма да се отрази много дългосрочен план? Зависи колко е задълбочен прочита на тази новина. Това показва на първо място, че предприемача, който освобождава работещи, по всяка вероятност не е удовлетворен от мерките за заетост. Силната и единствено работила дълго време мярка 60 на 40 или 80 на 20 показва, че нещо не се случва като хората. Тоест трябва да се върви към нови мерки и променя ако значи аз ще ги цитирам. И с това да завършим. Да, реално реакцията управленската трябва да бъде или нов четвърти или пети редизайн на тази мярка, или просто да се изчака естествения ход на събитията. Моя отговор е 22-23 ще стигнем пред кризисните индустриални нива и търговски нива. Добре, благодаря ви за този разговор. Надявам се, че нашите зрители наистина ще могат и да се включат в кампанията. Ние като медия ще направим нашата платформа и нещата, които може да показваме в ефира, така че наистина да бъдем полезни. Сега обаче отиваме в Русе с една много наболяла тема, именно рисуването на графити в градовете. Един от последните примери е реконструирания на скоро русенски кей, който осъмна с рисунки и надписи. Теодор Стамбулиев сега и неговите събеседници ще ни каже как и кога ще решим този проблем. Добро утро! Добро утро. Да, ето ще ви покажем. Това е един от надписите, наистина с който осъмна русенския кей. Честно да ви кажа, не ме интересува какво означава и едва ли някой от посетителите на кея го интересува. Това е другия надпис също. Когато подготвяхме този разговор и искахме да направим видео към него, си дадохме сметка, че не е необходимо да отидем на определено място в града, за да снимаме графити, тагове и така нататък, а просто да излезем от портала на телевизията, защото буквално те са навсякъде. Сега с мен е господин Тотев, който ще ни разкаже малко повече за този проблем. Не са пожалени нито обществени сгради, нито частни, нито културни институти. Защо няма контрол и може ли по някакъв начин да се контролира този проблем? В последно време се направи крачка в тази посока с изграждане на център за видеонаблюдение, което следи денонощно русенските сгради, улици, всичко. Но може би грешката е там, че трябва да се даде място за контрол, където тази дейност да бъде извършвана контролирано. Да, преди години имаше такъв проект на определени места в града да има специални стени, където да се рисува, но по какъв начин и с контрол? Да, има една комисия по градски дизайн и реклама, която считам, че е уместно да одобрява проекти на графити художници, които след това на стени, които общината предвиди да могат да извършват така дейност и наистина да знаем русенци, че там ще бъдат направени красиви неща, а не като тези, които виждаме тук на кея, където ние имаме мястото. Но реално мислите ли, че по този начин ще се реши този проблем? Най-вероятно решение на този проблем няма да постигнем по този начин, нали, изцяло, но ще направим крачка в тази посока и поне ще знаем, че наистина сме дали възможност на художниците да направят нещо красиво. Но подобни неща като тук на кея определено няма да спръча, продължат. Единственият начин е засилване на контрола. Това е което може да се направи в тази насока. Статистиката показва, че повечето от тези автори, така да ги наречем, са непълнолетни. На практика има ли начин законова нормативна уредба да бъдат санкционирани по някакъв начин? Много лесно могат да бъдат санкционирани, поне с това всеки, нали, който е непълнолетен или малолетен, родителите носят отговорност за извършеното от него деяние, така че могат да бъдат накрая поне да възстановят щитите, които са нанесли на обектите в Русе.
и насякъде където са те. Господин Колев, вие сте художник, председател на Русенското дружество на художниците. Според вас, изкуство, проява на някакъв индивидуализъм, позиция, какво е това? Аз поне съм член на тази комисия за градски дизайн, но тя общо взето отдавна не се е събирала и може би трябва да възстанови дейността си. Там тези неща се разглеждат и идеята е много отдавна да се направят проекти, така че тези хора, които искат да направят тези графити, да минат през професионалисти, да се огледат нещата и ако се направи, да се направи нещо красиво, така че като дойдат някакви такива, които искат да го направят колкото се може по-грозно, може би като видят красиво направените неща, ще се притеснят и няма да искат да ги развалят. И много отдавна, нали, съществува такъв проект, но просто поради ред причини, поради пандемията и другите неща се забавиха нещата. Аз, нали, съм говорил с всички инстанции, кмет, заместник кмет по културата и така нататък. Има идеи за това нещо. Просто трябва да тръгне, защото когато това вече наистина ще бъде и другата възможност за контрол, хората ще идват, ще показват проектите си, ние ще ги разглеждаме, ще даваме мнение и когато нещата стигнат до някакъв така, някакво ниво, нали, тогава те биха могли да ги направят. От общината даже има идея да им се осигурят материали и да има човек, който присъства, когато това не се прави. И на този принцип, нали, ще бъдат заличени много от тези неща, ще бъдат направени нови и те ще бъдат все пак доста по-различни, доста по-приятни за гледане, защото тук всеки се прави каквото си иска. И това нещо няма нито първото, нито последното, което ще бъде направено на Кия, защото това е една доста така голяма като възможност изложба на площ и хората ще могат да изявяват себе си по един доста неприличен начин. Предполагам, че това ще бъде даже едно от горе-долу добрите неща, защото съм виждал в целия град най-различни графити, които по никакъв начин не го правят по-красив. Благодаря ви, но въпреки всичко този проблем продължава да съществува и дори и при закупуване на машини и чистене. Той така или иначе съществува. Дали е въпрос на възпитание в училището, на родителско възпитание? Въпросът остава отворен. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Да, въпрос, който обаче трябва да бъде решен в скоро време, защото наистина е голям проблем. А сега какво ще видим в 100% будни? Мария и Стефан ще ни кажат. Добро утро! Добро утро и от нас. Започваме с доста актуални теми. Разбира се, ще си поговорим за витамините по време на пандемия, кога и как трябва да се приемат. За нещо, което също много безпокои хората, как да предпазим виртуалния си портфел от злоупотреби, изчезват ли хартияните пари? Слава Богу, всъщност се оказа, че статистиката показва, че плащането с карта се е покачило с 3 пъти повече, отколкото преди 2 години, така че да видим всъщност крият ли някакви опасности плащанията с карти. Много важно нещо и как изкуственият интелект управлява медиите и спомага за формиране на общественото мнение. Това е една изключително интересна пък и любопитна тема. И здравните ни права по време на пандемия, нас виртуално ще включим адвокатът по медицинско право Мария Шарова. Край. Не казвайте нищо повече, за да оставим малко мистерия какво ще се случи в ефира на БНТ след малко. Новините в 9 с Илина Бисерова сега.